Джон Гришъм, Джейк Бриганс, Време за милост, книга 3, в памет на Санимета, директор и главен редактор на Кнопф. 1. Злощастната малка къща се намираше на десетина километра южно от Клантън край старо шосе, което не водеше на никъде. Тя не се виждаше оттам и до нея се стигаше по лъкатушещ тесен път. Вечер лъчите на приближаващите се фарове нахлуваха през предните прозорци и врати като предупреждение към чакащите вътре. Уединеното място засилваше усещането за надвиснал ужас. Късно през нощта в събота срещу неделя фаровете най-сетне се появиха. Обляха стените в светлина и метнаха по тях зловещи сенки, после изчезнаха, когато колата се спусна надолу, преди да изкачи последната отсечка от пътя. Тримата в къщата трябваше отдавна да са заспали, но сънят бе невъзможен. Седнала на канапето в дневната, Джонзи си пое дълбоко дъх, каза кратка молитва и се премести до прозореца да наблюдава колата. Дали криволичеше, или се движеше стабилно? Беше ли се натряскал той, както обикновено в такива нощи, или беше само подпинал? Тя бе облякла съблазнителна нощница, за да привлече вниманието му и евентуално да го настрои от воинственост към романтика. Не я слагаше за пръв път и по-рано той я харесваше. Колата спря до къщата и Джонзи го видя как се олюлява и препъва. Стисна зъби, за да посрещне онова, което предстоеше. Отиде в кухнята, където светеше, и зачака. До вратата, полускрита въгъла, беше подпряна алуминиевата бейсболна бухалка на сина й. Беше я оставила там преди час за защита, ако той се нахвърляше на децата й. Молеше се да има волята да я използва, но се съмняваше. Той връхлетя върху вратата на кухнята и разтърси дръжката, все едно е заключено, а не беше. Накрая отвори с ритник и вратата се блъсна в хладилника. Стюарт беше сприхав и необуздан пияница. Бледата му ирландска кожа поруменяваше, бузите му ставаха алени, а в очите му гореше подклажданото искито пламък, който Джонзи беше виждала твърде често. На 33 години той вече беше прошарен и оплешивяваше, затова си заресваше косата върху темето, но след нощната обиколка по баровете дългите кичури бяха провиснали под ушите му. По лицето му нямаше охлузвания и синини, добър знак, а може би не. Стюарт обичаше да се бие по кръчмите. След тежък запой обикновено ближеше рани и направо отиваше да си легне. Но ако беше пропуснал боя, често се прибираше настроен за скандал. «Що не спиш, мамка ти?» Изръмжа той, докато се мъчеше да затвори вратата. «Чаках те, скъпи», постара се да отговори спокойно Джонзи. «Добре ли си?» «Няма какво да ме чакаш. Кое време е?» «Два сутринта». Тя се усмихна мило, все едно всичко е наред. Предишната събота реши да си легне и да го изчака в спалнята. Той се прибра късно, качи се горе и заплаши децата й. «Около два», промълви Джонзи. «Хайде да си лягаме. Кво си се облякла така? Приличаш на уличница. Да не е идвал някой? Обичайно обвинение напоследък». «Не, разбира се. Просто се приготвих да си лягам». «Ти си курва». «Стига, Стю. Спи ми се. Да си лягаме». «Кой е той?» Викна Стюарт и се облегна тежко на вратата. «За кого говориш? Няма никой. Цяла вечер съм тук сама с децата». «Лъжлива кучка». «Не лъжа, Стю. Да си лягаме, стана късно». Тая вечер чух, че някой видял пикапа на Джон Албърт тук преди няколко дни. «Кой е Джон Албърт?» Малката курва пита кой е Джон Албърт. «Прекрасно знаеш кой е». Той се отлепи от вратата, направи няколко неуверени крачки към Джонзи и се подпря на плота. Изпъна пръст към нея и каза: «Ти си пачавра и си подмамила старите си гаджета тук». «Няма друг, Стюарт, хиляди пъти ти го повтарям. Защо не ми вярваш?» «Защото си лъжкиня. И преди съм те хващал да ме мамиш. Помниш ли оная кредитна карта? Кучка такава?» «Стига, Стю, това беше миналата година, вече се оправихме». Той се пресегна рязко, стисна китката и с лявата си ръка и замахна силно с дясната. Зашлеви я с разперена длан, разнесе се противно плющене. Джонзи изпищя от болка и изненада. Беше се зарекла да не пищи, защото децата й се спотайваха горе зад заключената врата, на острили уши. Чуваха всичко. «Престани, Стю!» Викна тя и притисна ръце към лицето си. «Не ме удряй повече. Предупредих те, че ще си тръгна и ще го направя, кълна се». Той се изхили. «И къде ще идеш, малка мръснице? В оная каравана насред гората ли? Или пак ще живееш в колата си?»
Сграбчи я за китката, завъртя я, приметна ръка около шията и изръмжа в ухото й. Никъде няма да ходиш, кучко. Дори в оня фургон, където си се родила. Опръска ухото и с топла слюнка и я облъхна звоня на уиски и бира. Джози се задърпа да се отскубне от хватката му, но той изви ръката и нагоре почти до рамото, сякаш се опитваше да изтруши някоя кост. Тя не се сдържа и отново изпищя, макар че веднага и дожаля за децата. Ще ми счупиш ръката, Стю. Моля те, престани. Стюарт смъкна ръката и съвсем малко, но я стисна още по-силно и изсъска в ухото й. Къде ще идеш? Имаш покрив над главата, храна на масата и стай за двете ти проклети деца, а ми дрънкаш, че ще си ходиш. Не го вярвам. Джози напрегна мускули и се заизвива в усилие да се освободи, но той беше силен мъж с необуздан характер. Ще ми счупиш ръката, Стю. Пусни ме, моля ти се. Той обаче отново я дръпна силно и тя изписка. Ритна го с босата си пета попищяла, после рязко се завъртя и с левия си лакът го сръга в ребрата. Стюарт се зашемети за броени секунди и тя успя да се отскубне, катурвайки един стол. Още шумове, които плашеха децата. Стюарт се втурна към нея като разярен бик, сграбчи я за гърлото, притисна я към стената и впи ногти в шията й. Джози не можеше нито да извика, нито да преглътне, нито да диша, а безумната искра в очите му подсказваше, че това ще е последната им схватка. Най-сетне щеше да я убие. Помъчи се да го ритне, не улучи и той светкавично заби дясно кроше в брадичката й. Тя се свлече по стената и се просна по гръб. Гърдите й се подаваха от деколтето на нощницата. Стюарт се полюбува на победата си. Кучката ми посегна първа, промърмори той, отиде до хладилника и извади кутийка бира. Отвори я, отпи, изтри устата си с опакото на дланта и изчака дали Джози ще се свести или ще остане в безсъзнание. Тя не помръдваше, затова той се приближи да провери дали диша. Беше побойник, откакто се помнеше, и бе освоил златното правило. Фраснеш ли ги в брадичката, се отнасят за дълго. Къщата беше притихнала, но той беше сигурен, че хлапетата се спотайват горе и чакат. Дрю беше с 2 години по-голям от сестра си Кира, но пубертетът, както повечето други обичайни промени в живота му, закъсняваше. Беше на 16, дребен за възрастта си и притеснен от ниския си ръст, особено редом до сестра си, която преживяваше мъчително поредното си бурно израстване. Двамата все още не знаеха, че са от различни бащи и че физическото им развитие никога няма да е в синхрон. Но въпреки наследствените особености в онзи момент, докато слушаха, изтръпнали от ужас, побоя над майка им, между брата и сестрата имаше огромна близост. Насилието ставаше неудържимо, малтретирането зачестяваше. Децата умоляваха Джози да си тръгнат от този човек и тя все обещаваше, но тримата прекрасно знаеха, че няма къде да се подслонят. Тя ги уверяваше, че положението ще се подобри, че Стю е свестен, когато не е пиян, и беше твърдо решена да го излекува с обичта си. Нямаше къде да отидат. Последният им дом беше стара каравана в задния двор на далечена роднина, който се срамуваше, че живеят в имота му. Търпяха съжителството с Стю само защото той имаше истинска тухлена къща с ламаринен покрив. Не гладуваха, но още пазяха болезнени спомени от времето, когато ходеха гладни на училище. Всъщност, сега училището беше тяхното убежище, защото той не припарваше до него. И там нещата не вървяха гладко, Дрю не се учеше добре, двамата имаха съвсем малко приятели, носеха стари дрехи и се редяха на опашката за безплатен обяд, но в училище поне бяха безопасно далече от Стю. Дори когато беше трезвен, което, за щастие, бе доста често, той се държеше гадно и се дразнеше, че се налага да ги издържа. Нямаше деца, защото никога не беше искал да има, а и защото двата му предишни брака бяха приключили бързо. Стюарт беше насилник, който се мислеше за господар в дома си. Децата бяха нежелани гости, дори на трапници, поради което бяха длъжни да вършат цялата черна работа. И тъй като разполагаше с безплатна работна ръка, измисляше безкрайни задачи, които целяха да прикрият факта, че самият той е ленив негодник. И при най-незначителното провинение ги ругаеше. Купуваше храна и бира за себе си и държеше тяхната страна на масата да се издържа с жалката заплата на Джози. И все пак задълженията и заплахите бяха нищо в сравнение с насилието. Звезда, звезда, звезда. Джози едва дишаше и не помръдваше. Той се надвеси над нея, вторачи се в бюста и както винаги му се прииска да беше по-едър.
Мамка му, дори гърдите на Кира бяха по-големи. Мисълта извика усмивка на устните му и той реши да ги види. Прекоси тъмната малка дневна и се заискачва по стълбите колкото се може по-безшумно, за да не оплаши хлапетата. Някъде по средата се провикна с писклив пиянски глас, почти закачливо. Кира, Кира. Тя потръпна в мрака и стисна още по-силно ръката на Дрю. Стюарт продължи с тежки стъпки по стълбите. Кира, Кира. Отвори най-напред вратата на Дрю, после я затръшна. Завъртя топката на вратата на Кира, но стаята се оказа заключена. Ха-ха, Кира, знам, че си вътре. Отваряй. И той стовари рамо върху вратата. Децата седяха едно до друго на нейното тясно легло, вперили поглед във вратата. Бяха я подпрели с ръждив прът, който Дрю беше намерил в плевнята. Единият край на пръта опираше във вратата, а другият – в металната рамка на леглото. Когато Стю започна да разтърсва дръжката, Дрю и Кира натиснаха железния прът за повече стабилност, както бяха репетирали. Бяха изпробвали тази мярка и бяха почти сигурни, че вратата ще издържи. Ако все пак се отвореше, бяха планирали нападение. Кира щеше да грабне стара ракета за тенис, а Дрю щеше да измъкне малък флакон с лютив спрей от джоба си и да започне да пръска. Джози го беше купила на децата за всеки случай. Ако Стю отново им посегнеше, поне нямаше да се дадат без съпротива. Той можеше с лекота да изкърти вратата, беше го направил месец по-рано, а после вдигна врява до небето, защото новата му струваше $100. Настоя Джози да я плати, после поиска пари от децата, но накрая престана да се заяжда. Кира се беше сковала от страх и плачеше тихо, но освен това си мислеше, че случващото се е необичайно. Предишните пъти, когато той влизаше в стаята й, двамата бяха сами в къщата. Нямаше свидетели и той я заплашваше, че ще я убие, ако го издаде. Вече беше успял да затвори устата на майка й. Дали не смяташе да посегне и на Дрю, да заплаши и него? О, Кира, о, Кира, затенаника той глупашки и се отпусна тежко върху вратата. Гласът му звучеше по-тихо, сякаш бе на път да се откаже. Децата стискаха металния прът и чакаха някакъв трясък, но Стю просто млъкна. После си тръгна и стъпките му заглъхнаха надолу по стълбите. Майка им не издаваше ни стон, ни звук, а това означаваше краят на света. Тя беше мъртва или в безсъзнание, иначе щеше да се качи при тях, нямаше да се предаде току-така. Ако Стюарт отново наранеше децата й, Джози щеше да му издере очите, докато той спи. Секундите и минутите се нижеха. Кира спря да плаче, двамата с брати седяха на ръба на леглото в очакване на нещо, шум, глас, затръшната врата. Нищо не се чуваше. Накрая Дрю прошепна. Трябва да предприемем нещо. Кира се беше вкаменила и не можеше да отговори. Ще отида да проверя как е мама, каза Дрю. Ти остани тук и заключи вратата. Ясно? Не отивай. Налага се. Нещо се е случило с нея, иначе щеше да се качи горе. Сигурен съм, че е пострадала. Не мърдай и заключи вратата. Той премести металния прът и отвори безшумно. Надникна надолу по стълбите, но не се виждаше нищо, само бледата светлина на лампата на верандата. Без да откъсва поглед от брат си, Кира затвори вратата. Той заслиза, стисна лютивия спрей и си представи с какво удоволствие ще напръска кучия син с облак отрова, ще изгори очите му и, току виж, го ослепи. Спускаше се бавно. В дневната спря и се ослуша. Чуваше се далечен шум от спалнята по-надолу по късия коридор. Дрю изчака още малко с надеждата, че Стюарт е оставил майка му да си легне, след като я е набил. В кухнята светеше. Той надникна и видя неподвижните и боси стъпала, а после и краката й. Клекна и пролази под масата до майка си. Разтърси ръката й, без да издава звук, за да не привлече негодника. Мярна гърдите й, но беше твърде оплашен, за да се смути. Пак разтърси ръката и този път прошепна. Мамо, мамо, събуди се. Никаква реакция. Лявата половина на лицето й беше зачервена и подпухнала и Дрю беше сигурен, че тя не диша. Изтри очи, отдръпна се за днешком и изпълзя в коридора. Вратата на спалнята беше отворена, вътре светеше мъждива лампа и когато се взря по-внимателно, видя чифт бутуши да висят от леглото. Островърхите бутуши от змийска кожа на Стюарт, любимите му. Дрю се изправи и бързо влезе в спалнята, където, проснат напреки върху матрака, с разперени ръце и напълно облечен, лежеше Стюарт Коуфър. Дрю го загледа с изпепеляваща омраза, а той си хъркаше.
Момчето изкачи стълбите и чешком и докато Кира му отключваше, се провикна. Мама е мъртва, Кира. Убил я е. Тя лежи мъртва на пода в кухнята. Кира изпищя ужасено и се вкопчи в брат си. Облени в сълзи, двамата слязоха в кухнята и обгърнаха главата на майка си. Кира хлипаше и нашепваше. Събуди се, мамо. Събуди се, моля те. Дрю нежно обхвана с пръсти лявата китка на майка си и се опита да напипа пулс, но не беше сигурен, че го прави както трябва. Нищо не усещаше. Трябва да се обадим на 911, каза на сестра си. Къде е той? Попита Кира и се озърна. На леглото, спи като заклан. Аз държа мама, ти иди да се обадиш. Дрю отиде в дневната, светна лампа, взе телефона и набра спешния номер. След многобройни позвънявания диспетчерката най-сетне вдигна. С какво да помогна? Стюарт Коуфър уби майка ми. Мъртва е. Кой си ти, момчето ми? Дрю Гъмбъл. Майка ми е Джози. Мъртва е. Къде живеете? При Стюарт Коуфър на Бартроуд, 1414. Моля ви се, изпратете някой да ни помогне. Сега, сега. Изпращам помощ. Тя е мъртва, така ли? Откъде си сигурен? Защото не диша. Защото Стюарт пак я преби. Той там ли е? Да, къщата е негова, ние само живеем тук. Пак се прибра пиян и преби мама. Убия. Чухме го. Той къде е? На леглото си. В несвяст. Побързайте, моля ви се. Ти остани на телефона, ясно? Не мога. Отивам при мама. Дрю затвори и грабна одеяло от канапето. Кира държеше главата на Джози в скута си, нежно я галеше по косата и нареждаше през сълзи. Хайде, мамо, събуди се. Не ни оставяй, мамо. Дрю зави майка си и седна до краката й. Избърса носа си с пръсти и затвори очи, за да се помоли. Къщата беше тиха, чуваше се само скимтенето на Кира, която увещаваше майка им да се съживи. Минутите се нижеха и Дрю си нареди да спре да плаче и да предприеме нещо. В момента Стюарт спеше, но можеше да се събуди, а спипаше ли ги долу, щеше да изпадне в ярост и да ги претрепе. Нямаше да е за пръв път, напиеше ли се, побесняваше, заплашваше ги, удряше ги, после се отрязваше за кратко и пак се свестяваше, готов да се забавлява. Стюарт захърка по-силно и измуча пиянски. Дрю се оплаши, че той ще дойде на себе си. Тихо, Кира, каза на сестра си, но тя не го чуваше. Дрю бавно излази от кухнята. В коридора се изправи и на пръсти се върна в спалнята. Стюарт не беше помръднал. Бутушите му още висяха от леглото. Едрото му тяло беше проснато върху завивките. Устата му зееше. Дрю се вторачи в него с сляпа омраза. Този звяр най-после беше убил майка им, след като от месеци правеше неуспешни опити, а сега щеше да убие и тях. И никой нямаше с пръст да го пипне, защото имаше връзки и познаваше важни клечки, както често се хвалеше. Те тримата били бели буклуци, отрепки от фургоните, а той имал влияние, защото притежавал земя и носел значка. Дрю отстъпи назад и погледна към кухнята, където видя майка си на пода и сестра си, обгърнала главата й, стенеща тихо и измъчено, изгубила връзка с света. После той отиде в ъгъла на спалнята и застана пред шкафчето до леглото, където Стюарт си държеше пистолета, широкия черен колан, кобура и значката с форма на звезда. Дрю извади пистолета от кобура и си припомни колко е тежък. Всички помощник шерифи бяха въоръжени с 9 мм глок, който не биваше да попада в ръцете на цивилен. Стю пет пари не даваше за глупавите правила и неотдавна, когато беше трезвен и в необичайно добро настроение, заведе Дрю в гората зад къщата и му показа как да стреля. Дрю не беше отраснал с оръжие за разлика от Стю, който се подиграваше на невежеството му. Хвалеше се, че убил първата си сърна на 8 години. Дрю стреля три пъти и изобщо не улучи мишената за стрелба с лък, освен това се оплаши от трещенето и отката на глока. Стю му се присмя, че е страхливец, и изпрати 6 куршума в центъра на мишената. Сега Дрю държеше пистолета в дясната си ръка и го разглеждаше. Знаеше, че е зареден, защото оръжията на Стю винаги бяха в готовност. В дрешника имаше шкаф, пълен с всякакви пушки, до една заредени. Отзад долитаха стенанията на Кира, отпред хъркаше Стю, а скоро щяха да нахълтат и ченгетата, но както винаги, нямаше да предприемат нищо. Нямаше да ги защитят дори сега, когато майка им лежеше мъртва. Стюарт Коуфър беше убил, но щеше да наговори куп лъжи и те щяха да му повярват.
Бъдещето на Дрю и сестра му се очертаваше още по-мрачно без майка им. Той излезе от стаята с пистолета в ръка и бавно тръгна към кухнята, където нищо не се беше променило. Попита Кира дали майка им диша и понеже тя не му отговори, не прекъсна хлипането й. Влезе в дневната и надникна през прозорците към мрака навън. Не познаваше баща си и отново се запита кой е мъжът в семейството. Къде беше лидерът, мъдрият мъж, който дава съвети и подсигурява закрила? Той и Кира не познаваха сигурността на двама стабилни родители. Докато бяха в системата на приемните грижи, бяха живели с чужди бащи, бяха срещали и млади адвокати, които се опитваха да им помогнат, но не бяха усещали топлата прегръдка на мъж, на когото могат да се доверят. Всички отговорности щяха да легнат на плещите на Дрю, защото беше по-големият. След смъртта на майка им не му оставаше друг избор, освен да възмъжее. Само той беше способен да спаси себе си и сестра си от този кошмар, продължил твърде дълго. Сепна се от някакъв шум. Откъм спалнята се разнесе сумтене или ръмжене, или нещо подобно, а пружините на матрака изскърцаха. Стю може би се свестяваше. Дрю и Кира бяха на предела на силите си. Мигът беше настъпил, бяха получили своя единствен шанс да оцелеят и той непременно трябваше да действа. Върна се в спалнята, забоди поглед в Стю, който все още лежеше по гръб, мъртвопиян, но единият му ботуш се беше изхлузил незнайно как и беше тупнал на пода. Заслужаваше да умре. Дрю бавно затвори вратата, сякаш за да предпази Кира, да не замесва и нея. Щеше ли да бъде трудно? Той стисна пистолета с две ръце. Притаидах и наведе долото, докато то застана на сантиметри от лявото слепоочие на Стю. Затвори очи и дръпна спусъка. Две. Кира не вдигна поглед. Продължи да гали косата на майка си и попита. Какво направи? Застрелях го, отвърна Дрю. Гласът му прозвуча безизразно, без страх и без съжаление. Застрелях го. Тя кимна и не каза нищо повече. Той отиде в дневната и отново надникна през прозореца. Къде бяха червените и сините светлини? Къде бяха патрулките и линейките? Обаждаш се и съобщаваш, че майка ти е убита от безмилостен звяр, но никой не идва. Дрю погледна колко е часът. 2:47. Щеше да запомни завинаги точния час, в който беше застрелил Стюарт Коуфър. Ръцете му трепереха, ушите му бучаха, но в 2:47 през нощта той без капка огризение бе застрелил мъжа, убил майка му. Върна се в спалнята и светна лампата на тавана. До главата на Стю лежеше пистолетът, а на лявото му слепоочие имаше малка грозна дупка. Очите му бяха отворени и изцъклени. Лаквичка ярко-червена кръв попиваше в чершафите и се оголемяваше. Дрю отиде в кухнята, където нищо не се беше променило. Влезе в дневната, светна още една лампа и отвори входната врата. После седна на удобното кресло на Стю, който побесняваше, ако спипаше някой на трона си. Креслото пазеше миризмата му, на застоял цигарен дим, пот, стара кожа, уиски и бира. Няколко минути по-късно Дрю реши, че мрази креслото, и си дръпна стол до прозореца в очакване на светлините. Първите бяха сини, примигваха и се въртяха като бесни, а когато колата изкачи последната стръмнина по пътя, страхът връхлетя Дрю и той започна да се задушава. Идваха да го отведат. Щеше да тръгне от тук с белезници на задната седалка на патрулката, а не можеше да направи нищо, за да предотврати ареста. След това се появи линейка с червена лампа, след нея, още една патрулка. Когато стана ясно, че телата са две, а не едно, светкавично пристигна още една линейка, последвана от още полиция. Джози имаше пулс. Бързо я натовариха на носилка и се изстреляха към болницата. Дрю и Кира бяха отделени в дневната и им наредиха да не мърдат. Като че ли можеха да отидат някъде. Цялата къща светеше, във всяка стая имаше униформени. Шериф Ози Уолс пристигна сам и беше посрещнат на двора от помощник шериф Мостейтън, който му каза. Изглежда, Коуфър се е прибрал късно, спречкали са се, той я е пошляпнал, после е заспал дълбоко. Момчето е докопало пистолета му и го е простреляло в главата. Умрял е на място. Говори ли с момчето? Аха. Дрю Гъмбъл, на 16, син на гаджето на Коуфър. Не е много разговорлив. Според мен е в шок. Сестра му Кира е на 14 и каза, че живеят тук от около година, а Коуфър бил насилник и постоянно бил майка им. Коуфър е мъртъв, така ли? Попита Ози, все още невярващ. Мъртъв е, шефе. Потресен и недоумяващ,
Ози поклати глава и се запъти към входната врата, която беше широко отворена. Вътре спря и хвърли поглед към Дрю и Кира, които седяха един до друг на канапето, гледаха в пода и се мъчеха да не забелязват суматохата. Ози понечи да ги заговори, но се отказа. Тръгна след Тейтън към спалнята, където всичко беше непокътнато. Пистолетът се намираше на 30 сантиметра от главата на Коуфър, а в средата на матрака се беше образувал голям кървав кръг. Изходната рана от другата страна беше отнесла част от черепа, а чершафите, възглавниците, таблата на леглото и стената бяха опръскани с кръв. В момента Ози имаше 14 помощник шерифи на щат. Вече бяха останали 13. Имаше и 7 души, работещи почасово, както и много доброволци, с които Хич не му се разправяше. Ози беше шериф на окръг Форт от 1983, избран 7 години по-рано с историческа победа. Историческа, защото по онова време той беше единственият чернокож шериф в Мисисипи и първият изобщо в окръг с преобладаващо бяло население. За 7 години не беше изгубил нито един свой служител. Кръкът на Дуейн Луни беше раздробен по време на престрелката, заради която Карли и Хейли бе изправен на съд през 1985, но Луни все още работеше в полицията. Сега Ози стоеше пред първата си загуба в цялата и страховитост. Стюарт Коуфър, един от най-добрите и несъмнено най-безстрашните му хора, лежеше мъртъв, а от тялото му все още изтичаше нещо. Ози свали шапката си, прошепна кратка молитва и се отдръпна. Без да откъсва очи от Коуфър, той каза: «Убийство на служител на закона. Повикайте момчетата от щатската полиция, нека те да разследват. Не докосвайте нищо». Погледна към Тейтъм и попита: «Говори ли с децата?» «Да». «Все същото ли?» «Да, шефе». Момчето отказва да говори. Сестра му призна, че той го е застрелил. Мисли ли, че майка им е мъртва? Ози кимна и се замисли над случилото се. «Добре, повече никакви въпроси към тях, никакви разпити», разпореди се той. «От този момент адвокатите ще следят под лупа всяко наше действие. Отведете децата, но нито дума с тях. Всъщност, качете ги в моята кола». «С белезници ли?» «Разбира се. За момчето. Имат ли роднини наблизо?» Помощник шериф Миксуейзи се прокашля и каза: «Едва ли, Ози. Познавах добре Коуфър, той прибра жената при себе си и каза, че имала тежък живот. Един развод зад гърба й, дали не бяха и два. Не съм сигурен откъде е, но не е от тук. Идвах преди няколко седмици заради обаждане на спешния телефон, но тя не подаде жалба». «Добре. Ще се оправим. Аз ще откарам децата. Мос, идваш с мен. Мик, ти остани тук». Дрю се изправи, когато му наредиха, и протегна ръце. Мос Тейтън внимателно штракна белезниците на заподозрения, изведе го от къщата и го побутна към колата на шерифа. Кира ги последва, бършайки сълзите си. По склона примигваха многобройни светлини. Беше се разчуло, че има убит помощник шериф, и всяко ченге от окръг Форт, което не беше на смяна, искаше да се увери с очите си. Ози заобиколи другите патрулки и линейки и потегли по черния път към шосето. Включи синята лампа и натисна гъста. «Може ли да видим майка си, господине?» попита Дрю. Ози погледна към Тейтъм и поръча: «Записвай». Тейтъм извади малък диктофон от джоба си и натисна копчето. «Добре, вече записваме всичко. Аз съм шериф Ози Уолс, днес е 25 март 1990 година, часът е 3:51 през нощта. Карам към ареста на окръг Форд заедно с помощник шериф Мос Тейтъм на предната седалка, а на задната седалка е... Как се казваш, синко?» «Дрю Алън Гъмбъл». «На колко си години?» «На 16. «А твоето име, момиче?» «Кира Гейл Гъмбъл, на 14 съм». «Как се казва майка ви?» «Джози Гъмбъл. Тя е на 32. «Добре. Съветвам ви да не говорите за случилото се тази нощ. Изчакайте адвоката си. Ясно?» «Да, господине». «И така, попитахте как е майка ви, нали?» «Да, господине. Жива ли е?» Ози погледна към Тейтън, който свира мене и каза за записа: «Доколкото ни е известно, Джози Гъмбъл е жива. Откарана е от место престъплението с линейка и сигурно вече е в болницата». «Може ли да я видим?» попита Дрю. «Не веднага», отвърна Ози. Пътуваха мълчаливо известно време, после той каза за целите на записа: «Ти си бил пръв на место престъплението, нали?»
Да, отговори Тейтън. А попитали двете деца какво се е случило? Да. Момчето, Дрю, мълчеше. Попитах сестра му Кира дали знае нещо и тя каза, че брат е застрелил Колфър. Тогава престанах да задавам въпроси. Ясно беше какво се е случило. Радиото пращеше, целият окръг Форт явно беше буден, нищо че беше тъмно. Ози намали звука и се умълча. Натискаше гъста и големият му кафяв Форт бучеше. Беше настъпило севата линия и предизвикваше всяка досадна твар да се изпречи на платното, ако смее. Шерифът на Стюарт Колфър преди 4 години, когато той се върна в окръг Форт след преждевременно прекратената си военна кариера. Стюарт обясни криволяво дисциплинарното си уволнение, било поредица от недоразумения и формалности. Ози му даде униформа, постави го на 6-месечен изпитателен срок и го изпрати в полицейската академия в Джаксън, където той се представи отлично. Нямаше оплаквания от работата му. Колфър светкавично се превърна в легенда, когато сам пипна трима наркопласьори от Мемфис, които се бяха заблудили в провинциалния окръг Форт. Личният му живот беше друга история. Ози го беше мъмрил строго най-малко два пъти след пиянски прояви и избивания, а Стюарт, както винаги, се извиняваше с сълзи на очи, обещаваше да се поправи и се кълнеше във вярност към Ози и управлението. И наистина беше страшно предан. Ози не търпеше неприятни служители и негодниците не се задържаха дълго. Колфър беше от популярните помощник шериф и обичаше да работи като доброволец в училища и градски клубове. Докато бе служил в армията, беше пътувал доста, рядкост сред провинциалните му колеги, повечето от които не бяха напускали дори щата. В очите на хората той беше ценен служител, усмихнат, шегобиец, помнеше имената на всички, минаваше пеша през квартала на цветнокожите, невъоръжен, и раздаваше бонбони на децата. В личния си живот обаче имаше проблеми, които събратята му по униформа се стараеха да пазят в тайна от този. Тейтъм и Суейзи, както и повечето помощник шерифи, познаваха до някъде тъмната страна на Стюарт, но им беше по-лесно да я пренебрегват и да се надяват, че никой няма да пострада и всичко ще се нареди добре. Ози отново погледна в огледалото към Дрю, който беше навел глава с затворени очи и не издаваше нито звук. Въпреки гнева и изумлението си Ози трудно можеше да си представи това хлапе като убиец. Слаб, малко по-нисък от сестра си, блед, плах, видимо съкрушен, той можеше да мине за 12 годишен. Профучаха по тъмните улици на Клантън и скоро спряха пред ареста на две преки от площада. Пред входа стояха помощник шериф и човек с фотоапарат. По дяволите. Изруга Ози. Това е Дюмали, нали? Боя се, че да, отговори Тейтън. Явно се е разчуло. Напоследък всички подслушват полицейските честоти. Вие останете в колата. Ози излезе, затръшна вратата и се запъти към репортера, клатайки глава. Нищо няма да измъкнеш, Дюма, отсече той грубо. Замесен е непълнолетен и ти няма да получиш нито името му, нито снимка. Изчезвай. Дюмали беше един от двамата криминални репортери на вестник Форт Каунти Таймс и познаваше добре Ози. Ще потвърдиш ли, че е убит полицай? Нищо няма да потвърдя. Имаш 10 секунди да се разкараш, преди да ти штракна белезниците и да те тикна на топло. Репортерът подви опашка и скоро се изгуби в мрака. Ози го проследи с поглед, после двамата с Тейтъм свалиха децата от колата и бързо ги вкараха вътре. Ще ги разпитвате ли? Попита надзирателят. Не сега, по-късно. Заведи ги в килията за непълнолетни. Тейтъм следваше групата, докато превеждаха Дрю и Кира през стена от решетки и после по тесен коридор към дебела метална врата с тясно прозорче. Надзирателят я отвори и децата влязоха в празното помещение. Имаше две двоетажни легла и мръсна туалетна въгъла. Свали му белезниците, заповяда Ози. Тейтъм ги махна и Дрю веднага разтърка китките си. Ще останете тук няколко часа, обясни Ози. Настоявам да видя майка си, каза Дрю по-категорично, отколкото очакваше Ози. Синко, намираш се в ареста и в момента не можеш да настояваш за нищо. Арестуван си за убийството на служител на закона. Той уби майка ми. Майка ти не е мъртва, за щастие. Отивам в болницата да проверя как е. Когато се върна, ще ти съобщя какво съм научил. Повече от това не мога да направя. Аз защо съм арестувана? Нищо не съм направила, обади се Кира. Знам. Тук си от съображения за сигурност, но няма да останеш дълго.
Ако те освободим след няколко часа, имаш ли къде да отидеш? Кира погледна Дрю, явно и двамата нямаха никаква представа. Имате ли някакви роднини наблизо? Попита Ози. Лели, чичовци, дядовци, баби, някакви близки? Двамата се позачудиха, после поклатиха глави. Добре. Ти си Кира, нали? Да, господине. Ако трябва в момента да се обадиш на някого да те вземе, кого ще потърсиш? Тя забоде очи в краката си и промълви. Нашия свещеник, отец Чарлз. Чарлз кой? Чарлз Макгари в Пайнгроув. Ози мислеше, че познава всички свещеници, но явно този го беше пропуснал. Всъщност в окръга имаше 300 църкви. Повечето бяха разпръснати из околността и бяха печално известни сежбите и разцеплението си, и с умението си бързо да прогонват проповедниците. Как да му хванеш края? Ози погледна към Тейтъм и призна. Не го познавам. Аз го познавам. Свестене. Позвани му, събуди го и го повикай тук. Шерифът се обърна към децата и каза, тук сте в безопасност. Ще ви донесат нещо за ядене. Разполагайте се. Аз отивам в болницата. Постара се да не проявява съчувствие. Основната му грижа беше мъртвият помощник шериф, а пред него стоеше убиецът му. И все пак децата бяха толкова безпомощни и трогателни, че Ози не успяваше да събуди в себе си желание за мъст. Кира вдигна на сълзените си очи и попита. Той наистина ли е мъртъв? Да. Съжалявам, но Стю често биеше мама, нас също ни тормозеше. Ози вдигна ръце и каза. Да спрем до тук. Ще доведем адвокат да поговори с вас, на него кажете всичко, което пожелаете. Но за сега си мълчете. Добре, господине. Ози и Тейтъм излязоха от килията и затръшнаха вратата. Надзирателят на пропуска затвори телефона и съобщи. Шерифе, беше Рокофър. Току-що научил, че синът му Стюарт е убит. Много е разстроен. Казах му, че нищо не знам, но трябва да му се обадите. Ози изруга едва чуто и промърмори. Тък му се канех, но трябва да отида до болницата. Ти ще се справиш ли? Няма, отговори Тейтъм. Разбира се, че ще се справиш. Кажи му само няколко факта и му обясни, че ще звънна по-късно. Много ти благодаря. Действай. Ози излезе и потегли с колата. Наближаваше 5 сутринта, когато шерифът пристигна на празния паркинг на болницата. Спря близо до спешното отделение, влезе вътре и едва не се сблъска с Дюмали, който го беше изпреварил. Без коментар, Дюма. Започваш да ме дразниш. Това ми е работата, шерифе. Просто търся истината. Не знам каква е истината. Жената мъртва ли е? Не съм лекар. А сега ме остави на мира. Ози натисна копчето на асансьора и заряза репортера в коридора. На третия етаж го посрещнаха двама помощник шерифи. Те придружиха шефа си до едно бюро, където ги очакваше млад лекар. Ози представи всички, ръкуваха се. Какво можете да ни кажете? Попита той. Лекарят отговори, без да поглежда в болничния картон. Тя е в безсъзнание, но състоянието й е стабилно. Челюстта е счупена отляво и скоро ще трябва да оперираме, за да я наместим, но не е спешно. Изглежда, е била ударена много силно и е загубила съзнание. Други травми. Всъщност няма, освен няколко синини по китките и шията, но нищо, което да изисква болнично лечение. Ози въздъхна с облегчение и благодари на Бог, че убийството е само едно. Значи жената ще се оправи. Жизнените й показатели са добри. В момента няма основание да очакваме друго, освен пълно възстановяване. А кога ще дойде в съзнание? Трудно ми е да прогнозирам, но вероятно в рамките на 48 часа. Добре. Вижте, сигурен съм, че документацията ви е изрядна, но все пак ви предупреждавам, че всичко, което правите с тази пациентка, най-вероятно един ден ще се гледа под лупа в съда. Постарайте се да има много рентгенови и цветни снимки. Добре, шерифе. Ще оставя тук един колега да дежури. Ози се отдалечи към асансьора и напусна болницата. Докато шофираше обратно към ареста, се обади по радиостанцията на Тейтъм. Разговорът с Рокофър беше преминал трудно, както се очакваше. Най-добре му се обади, Ози. Закани се, че отива на място да види с очите си. Ей, сега ще му звънна. Ози приключи разговора точно докато спираше пред входа на ареста.
Взе телефона си, впери поглед в него и както обикновено в такива ужасни мигове, си спомни за свои обаждания късно нощем или призори до други семейства. Обаждания с страшни новини, които съсипваха живота на много хора, обаждания, които той мразеше, но работата му ги изискваше. Млад баща с прощално писмо, останал с половин лице след изстрела, двама пияни тинейджери, изхвърчали от летящ автомобил, умопобъркан старец, намерен мъртъв в една канавка. Това беше най-трудната част от живота на шерифа. Ерл Коуфър беше в истерия и настояваше да разбере кой е убил момчето му. Ози търпеливо му обясни, че в момента не може да обсъжда подробности, но ще се срещне с близките, поредната печална, но неизбежна задача. Убеди Ерл, че не бива да ходи в къщата на Стюарт, защото няма да го пуснат да влезе. Помощник шерифите очакваха щатските криминалисти, работата щеше да им отнеме часове. Ози предложи семейството да се събере в къщата на Ерл, където той лично да отиде по-късно сутринта. Бащата виеше по телефона, когато Ози най-накрая успя да сложи край на разговора. В ареста той попита Тейтън дали е уведомен помощник шериф Маршал Пратър. Тейтън отговори, че Пратър вече пътува насам. Той беше близък приятел на Стюарт Коуфър още от началното училище в Клантън. Пристигна под джинси и суичър, шокиран от новината. Ози го заведе в кабинета си и двамата се отпуснаха тежко на столовете, щом Тейтън затвори вратата. Ози го запозна с известните до момента факти, а той не успя да овладее чувствата си. Стискаше зъби по мъжки и криеше очите си, но беше очевидно колко страда. След дълга и мъчителна пауза Пратър все пак успя да каже. Познаваме се от трети клас. Гласът му затрепери и той сведе глава. Ози погледна към Тейтън, който отмести очи. След още една продължителна пауза шерифът попита. Какво знаеш за тази жена? Джози Гамбъл. Пратър преглътна с усилие и поклати глава, сякаш да се отърси от емоциите. Виждал съм я няколко пъти, но не я познавам. Стю се хвана с нея преди около година. Тя се нанесе при него с децата си. Изглеждаше свястна жена, но не е света вода не напита. Има доста бурно минало. По-точно. Лежала е в затвора известно време. За притежание на наркотици, струва ми се. Преживяла е доста перипетии. С Стю се запознали в някакъв бар, което не е изненада, и си допаднали. Не му харесала идеята двете и деца да се мотаят в дома му, но тя някак успяла да го убеди. Като се замисля, имала е нужда от покрив, а той разполагаше с свободни стаи. Какво харесваше в нея? Хайде сега, Ози. Тя не изглежда никак зле, лови окото, особено като е с тесни джинси. Познаваш Стю, очите му все шареха, но не се погаждаше с жените. А пиенето? Пратър свали старата си бейсболна шапка и се почеса по главата. Ози се приведе напред и настоя. Задавам въпроси, Маршал, и искам отговори. Не се опитвай да го прикриваш, да играеш игрички и да увърташ. Отговори ми. Не знам много, Ози, кълна се. Аз престанах да пия преди 3 години и вече не стъпвам в кръчма. Да, Стю прекаляваше с пиенето и според мен положението се влошаваше. 2 пъти се опитах да му налея ум в главата. Той твърдеше, че всичко е под контрол, но така казват всички пияници. Имам братовчет, който обикаля баровете, и от него знам, че на Стю му се носила славата на побойник. Неприятно ми беше да го чуя. Освен това често играел комар в Хюис, долу край езерото. Не ти ли хрумна да ми споменеш досега? Стига, Ози, загрижен бях за Сю. Затова поговорих с него. И се канех да го направя отново, кълна се. Не ми се кълни. Един от моите хора се е наливал и се е бил по баровете, отгоре на всичко е пребивал приятелката си, но ти не сметна за нужно да ме уведомиш, а? Мислех, че знаеш. Всички знаехме, намеси се Тейтън. Моля. Сряза го Ози. Не съм чувал нищо за домашно насилие. Има доклад от преди месец. Тя се обадила на спешния номер през нощта и съобщила, че Стю се е разбеснял. Изпратихме Пъртъл и Маккарвър и те го успокоиха. Видели, че жената е удрена, но тя отказала да подаде жалба. Ози се вбеси. За пръв път чувам и не съм виждал доклада. Какво направихте с него? Тейтън погледна към Пратър, но той не вдигна очи. Тейтън свира мене, все едно нищо не знае, и каза. Нямаше арест, докладът беше само за инцидент. Сигурно се е забутал някъде. Не знам, Ози, нямам нищо общо с това. Не се съмнявам, че никой няма нищо общо. Ако се разтърся и разпитам всички ви, надали ще намеря някой замесен.
Пратър го изгледа гневно и попита. Да не искаш да кажеш, че Стю сам си е виновен, Ози. Жертвата ли обвиняваш? Ози се отпусна на стола си и затвори очи. Дрю се беше сгушил на долното легло, свил колене към брадичката си, завит с тънко одеяло. Вперил беше празен поглед в тъмната стена. От часове не беше обелил нито дума. Кира седеше в края на леглото и с едната си ръка докосваше стъпалата му, а с другата въртеше дългата си коса между пръстите. Чакаха. От време на време в коридора се чуваха гласове, но после заглъхваха. През първия час Кира и Дрю си говореха за очевидните неща, за състоянието на майка им и за невероятната новина, че тя е жива, после и за Стю. Фактът, че той е мъртъв, донесе облегчение и на двамата, страхуваха се от последиците, но не изпитваха угризения. Стю използваше майка им за боксова круша, но и на тях раздаваше плесници и непрекъснато ги заплашваше. Край с този кошмар. Вече нямаше да чуват отвратителните звуци, докато един негодник и пияница пребива майка им. Килията на ареста не ги смущаваше. Примитивните и нехигиенични условия може би щяха да притеснят някой неопитен арестант, но двете деца бяха виждали и по-лошо. Дрю беше прекарал няколко месеца в изправителен дом в друг щат, а предишната година Кира беше заключена в килия 2 дни, уж за собствената й безопасност. Затова арестът беше напълно поносим. Пред малкото семейство, което постоянно се местеше, винаги стоеше въпросът, а сега на къде? Когато отново се съберяха с майка си, можеха да планират следващия си ход. Познаваха някои от близките на Стю и не се чувстваха желани в дома му. Стю обичаше да се хвали, че притежава къщата и не дължи пари, защото дядо му я бил завещал на него. Не беше хубава, беше мръсна и се нуждаеше от ремонт, а опитите на майка им да почисти неизменно биваха посрещани с неодобрение. Децата решиха, че къщата на Стю изобщо няма да им липсва. През втория час се опитваха да преценят колко е загазил Дрю. Според тях чисто и просто ставаше дума за самозащита, за физическо оцеляване и за възмездие. Постепенно той започна да си припомня стрелбата, стъпка по стъпка, доколкото бе в състояние. Всичко се бе случило много набързо и още му беше като в мъгла. Стю лежеше с зачервено лице и отворена уста и хъркаше, все едно заслужаваше да се наспи добре. Вонеше на алкохол. Насилникът Стю, който можеше да се събуди всеки момент и да ги напердаши просто ей така, за развлечение. Острият мирис на изгорял барут. Рукналата кръв, която изпръска възглавниците и стените. Шокът, когато очите на Стю се отвориха, след като куршумът го улучи. Изминаха няколко часа и Дрю се умълча. Придърпа одеялото към брадичката си и заяви, че не му се говори повече. Кира го гледаше как малко по малко се затваря в себе си и просто зяпа стената. 3. Арестът беше пълен с помощник шерифи, които не бяха на смяна, с полицаи от Клантън и всякакви служители, някои от силите на реда, други – не. Пушеха, пиеха кафе, ядяха стари понички и разговаряха приглушено за убития си колега и за опасностите в работата си. Ози беше в кабинета си и говореше по телефона, звънеше в щатската полиция и в криминалистичната лаборатория, отклоняваше обаждания на репортери, приятели и непознати. Когато преподобният Чарлз Макгари пристигна и го заведоха при шерифа, той се ръкува с него и седна. Ози го запозна с подробностите и обясни, че Кира е поискала да го повикат, защото няма ли близки, които да ги подслонят. Каза, че е в килията с брат си, но той не очаква да й бъдат повдигнати обвинения. Просто другите 2 килии за непълнолетни били пълни, пък и не се налагало момичето да остава в ареста. Свещеникът беше само на 26 години и правеше всичко по силите си да ръководи провинциалната си църква, която Ози бе посетил по време на предизборната си кампания, тогава с различен пастор. Макгари се оказа приятен млад мъж, видимо разстроен от случилото се. Беше нает от библейската църква добрият пастир едва 14 месеца по-рано, първото му назначение след семинарията. Прие кафето, което му предложи Тейтън, и разказа малкото, което знаеше за семейство Гъмбъл. Джози и децата се появили преди 6 месеца, когато някой от паството споменал на Макгари, че те вероятно се нуждаят от помощ. Той ги посетил една вечер същата седмица в къщата, където Стюарт Коуфър се държал грубо с него. Преди да си тръгне, свещеникът поканил Джози на неделната служба. Тя отишла няколко пъти с децата, но дала да се разбере, че Коуфър не одобрява ходенето на църква. Макгари на 2 пъти разговарял с нея и останал изумен от живота й.
Родила две извънбрачни деца още непълнолетна, лежала за кратко в затвора за притежание на наркотици и признала още много други свои прегрешения, но го уверявала, че това вече е минало. Докато била в затвора, децата били в сиропиталище и при приемни семейства. «Ще заведете ли момичето на безопасно място?» попита Ози. «Разбира се. Може да остане у нас за известно време. При семейството ви?» «Да. Имам жена, малко дете и второ на път. Живеем в свещеническия дом до църквата. Къщата не е голяма, но ще се намери място. Добре. Заведете я у вас, но не бива да напуска града. Следователят ще дойде да я разпита. Няма проблем. Сериозно ли е загазил Дрю? И още как. Няма скоро да излезе на свобода, гарантирам ви. Ще остане в килията за непълнолетни, а след ден-два съдът ще му назначи служебен защитник. До тогава няма да го разпитваме. Случаят изглежда съвсем ясен. Той е признал пред сестра си, че е застрелил Колфър. Няма други заподозрени. Дрю е загазил здравата, отче. Много съжалявам за загубата ви, шерифе. Не е за вярване. Така е. Хайде да отидем да вземем момичето. Макгари последва Ози и Мостейтън през оживената приемна, която тутък си утихна. Няколко души го изгледаха така, сякаш вече е от противниковия отбор, а той беше отишъл само да окаже подкрепа на близките на убиеца. На това необичайно за него място е изпаднал в още по-необичайна ситуация, свещеникът не схвана смисъла на враждебните погледи. Надзирателят отвори вратата на килията и всички влязоха вътре. Кира се поколеба за миг, но после се изправи и се спусна към Макгари. За пръв път от часове виждаше лицето на доверен човек. Той я прегърна, погали я по главата, прошепна й, че идва да я вземе и че майка й ще се оправи. Кира се разплака, вкопчена в него. Прегръдката продължи доста дълго и Ози стрелна с поглед Тейтън. Хайде, да се размърдаме. В тъмната сянка около долното легло Дрю сякаш беше изчезнал под одеялото и не бе помръднал, откакто те влязоха. Макгари най-сетне успя да се откъсне внимателно от Кира. Изтри с пръсти сълзите й, но те не спираха да се търкалят по бузите й. «Ще те отведа в моята къща», каза Макгари и се помъчи да се усмихне. Погледна към долното легло в опит да зърне Дрю, но почти нищо не се виждаше. Вдигна очи към Ози и попита, може ли да му кажа нещо. Ози рязко поклати глава. «Да тръгваме». Макгари хвана Кира за ръка и я изведе в коридора. Тя не направи опит да заговори брат си, който остана сам в своя тъмен свят, докато вратата се затваряше. Ози ги изпрати през служебния вход до паркинга. Докато се качваха в колата на Макгари, дойде помощник шериф Суейзи и прошепна нещо на Ози. Той го изслуша, кимна и каза. «Добре». Приближи се към прозореца на Макгари и му съобщи. Току-що се обадиха от болницата. Джози Гамбъл е дошла в съзнание и пита за децата си. Отивам там, вие също можете да дойдете и да почакате отвън. Докато потегляше, Ози си помисли, че сигурно цял ден ще обикаля от една гореща точка до друга, докато зловещата история продължава да се развива. А когато пропусна да спре на знак стоп, Тейтън попита. Искаш ли да карам вместо теб? Аз съм шерифът и имам важна работа. Кой ще се оплаче? Не аз. Докато ти беше с свещеника, се обадило ни от место престъплението. Ерл Колфър се появил, не бил на себе си, настоявал да види сина си. Луни и Пъртъл са отцепили къщата, но Ерл напирал да влезе. Водил двама свои племенници, които се правили на мъжкари и устроили страхотна сцена в предния двор. Почти по същото време пристигнал микробус с екип криминалисти, те успели да убедят Ерл, че цялата къща е активно место престъпление и законът не позволява той да влезе. Затова Ерл паркирал пикапа си в предния двор и просто седял вътре заедно с двамата си племенници. Луни го помолил да си върви, но той отговорил, че имотът е негов. Семейна собственост, така казал. Мисля, че още е там. Добре, след около час ще отида при Ерл и ще се срещна с цялото семейство. Искаш ли да дойдеш с мен? Ей богу, не. Идваш и точка. Трябват ми бели момчета да ме подкрепят и искам това да бъдете ти, Луни. Те гласуваха ли за теб? Всички гласуваха за мен, Мос, нали знаеш? Когато спечелиш местните избори, и младежите, и бабите им са гласували за теб. Събрах 70% от гласовете, затова не се оплаквам, но още не съм срещнал нито един човек от окръг Форд, който не е гласувал за мен. Толкова се гордеят, че нямат търпение отново да отидат да пуснат бюлетината с моето име.
Не бяха ли 68%? Щяха да станат 70, ако твоите мързеливи съграждани в Блейк бяха отишли до урните. Мързеливи ли? Те гласуват като бесни, ози. Гласуват неуморно, безмилостно. Гласуват рано, през целия ден, късно, с валидни бюлетини, с невалидни, с фалшиви. Гласуват мъртви хора, луди, непълнолетни, осъдени престъпници, които нямат право да гласуват. Ти не помниш, защото това беше преди 20 на години, но Чичо ми Феликс го осъдиха заради гласовете на доста покойници. Две гробища мобилизира на едни избори. И пак не му стигнаха. Опонентът му спечели с 6 гласа, а после го осъди. Чичо ти е лежал в затвора, така ли? Не съм казал, че е бил в затвора. Казах, че го осъдиха. Стоя в ареста около 3 месеца, заяви, че не било толкова зле, излезе като герой, но изгуби правото си да гласува. Обаче се научи как да манипулира вота. Имаш нужда от моите хора, Ози, на избори ние накланяме везните. Ози паркира близо до входа на болницата и двамата влязоха вътре. На третия етаж същите двама помощник шерифи поведоха шефа си по коридора, където същият млад лекар разговаряше с една медицинска сестра. Докладва му набързо. Джози Гамбъл беше в съзнание, но упоена заради силната болка от счупената челюст. Жизнените й показатели бяха нормални. Не й бяха съобщили, че Коуфър е мъртъв, нито че Дрю е в затвора. Тя беше попитала за децата си и лекарът я беше уверил, че те са в безопасност. Ози си пое дълбок дъх, погледна към Тейтъм, който му прочете мислите и поклати глава. Твоя е, шефе, поткани го той. Лекарът се усмихна и каза. Когато сте готови? Да вървим, рече Ози. Аз ще чакам тук, отговори Тейтъм. Не, няма. Идвай. 15 минути по-късно, когато Ози и Тейтъм си тръгваха от болницата, забелязаха пастор Макгари и Кира в чакалнята на спешното отделение. Ози отиде при тях и тихо им обясни, че току-що е говорил Джози, която чакала с нетърпение Кира. Била разстроена и объркана от смъртта на Коуфър и ареста на Дрю и много искала да види дъщеря си. Той отново благодари на свещеника за помощта и обеща да му се обади по-късно. При колата Ози каза. Ти карай. И се запъти към пасажерската врата. С удоволствие. Накъде? Ами не съм виждал кървавен труп от няколко часа, така че хайде да идем при Стюарт, мир на праха му. Едва ли се е преместил? Трябва да говоря с момчетата от щатската. Този случай поне няма как да го сбъркат. Свестни момчета са. Щом казваш? Когато излязоха извън града, Ози каза. 8:30 е, а съм на крак от 3. Яс. Наистина е вече 8:30. И не съм закусвал. Умирам от глад. Какво е отворено в този прекрасен час в неделя? Ами Хюис сигурно вече затварят, пък и не сервират закуска. Какво ще кажеш за Приджо? Приджо ли? Ами да. Доколкото знам, само там отварят рано в неделя, поне в тази част на окръга. Не се съмнявам, че ще бъда добре дошъл, защото имат специална врата за мен. Пише, вход за негри. Чух, че са махнали тази табела. Влизал ли си вътре? Не, Тейтън. Никога не съм влизал в Приджо. Когато бях малък, там се провеждаха събранията на Ку Клукс Клан, които не бяха тайни. Вече сме 90-та година, но хората, които се хранят в Приджо, онези, които през зимата седят до старата чугунена печка и разказват вицове за негри, докато си дялкат нещо или играят на дама, няма да ми бъдат приятна компания. Правят страхотни палачинки с конфитюр от боровинки. В моите сигурно ще сложат отрова. Няма. Ще си поръчаме едно и също и ще си разменим чиниите, като ни ги донесат. А корит на камбаната, ще ни направите общо погребение с Коуфър. Мамка му, само си представи шествието на площада. Не, не ми се влиза. Ози, избраха те за шериф на окръг Форд с смазващо мнозинство. Ти си главният тук, не мога да повярвам, че се колебаеш да влезеш в някакво си кафене и да закусиш. Ако те е страх, обещавам да те пазя. Не е заради това. Един въпрос. Откакто се кандидатира за шериф преди 7 години, колко места, които са собственост на бели, заобикаляш? Не съм ходил във всички бели църкви, например. Защото не е в човешките възможности да ги посетиш всичките. Сигурно са 1000 и продължават да строят още. Освен това не питах за църквите. Ози се замисли над въпроса, докато минаваха по край малки ферми и борови гори. Накрая отговори. Сещам се само за едно място.
Ами да вървим тогава. Знамето на конфедерацията още ли се вее отпред? Сигурно. Кой е сегашният собственик? Не знам. Не съм ходил там от години. Пресякоха една река и поеха по друго шосе. Тейтън пришпори двигателя. Движението не беше натоварено дори в работни дни, а в неделя сутрин беше съвсем рехаво. Община Пайнгроув. 99% бели, от които само 30% са гласували за мен, обади се Ози. 30%. Аха. Разказвал ли съм ти за дядо ми по майчина линия? Починал е преди моето раждане и май толкова по-добре. Кандидатирал се за шериф на окръг Тайлър преди 40 години и събрал 8% от гласовете. Така че твоите 30 са си голям успех. Не ми се сториха успех в нощта на изборите. Стига, шефе. Ти спечели още как. Сега имаш шанс да впечатлиш прогресивните хора, които се хранят в Приджо. Паркингът беше пълен с пикапи, някои нови, повечето стари и очукани, всички паркирани както дойде. Малко в страни от центъра едно знаме на пилон прославяше Великия щат Мисисипи и славната кауза на конфедерацията. Две черни мечки се душеха една друга в клетка до страничната веранда. Дъските изскърцаха, когато Ози и Тейтън минаха по тях. Влязоха в тесен магазин, от чието таван висяха пушени меса. Плътният тежък мирис на пушен бекон и горящо дърво изпълваше въздуха. Възрастната жена на щанда изгледа Тейтън, после Ози, кимна едва-едва и поздрави. Добро утро! Двамата отговориха, подминаха и влязоха в кафенето отзад, където 5-6 маси бяха заети от мъже, до един бели. Нямаше нито една жена. Мъжете се хранеха и пиеха кафе, някои пушеха и всички приказваха, докато не забелязаха Ози. Глъчката осезаемо намаля, но след броени секунди мъжете си дадоха сметка кой е новодошлият и че двамата нови посетители са от шерифството. След това, сякаш като проява на показна толерантност, те продължиха разговорите си още по-оживено и се постараха да не им обръщат внимание. Тейтън посочи свободна маса и двамата седнаха. Ози веднага се зае да преглежда менюто, макар че нямаше никаква нужда. Дойде сервитьорка с кана кафе и им наля. Един мъж от съседната маса погледна към тях за втори път и Тейтън го заговори. Това място е прочуто с палачинките с конфитюр от боровинки. Още ли ги правят? И още как, ухили се мъжът и се потупа по издутия корем. Палачинки и наденички от Еленско. Така си поддържам фигурата, засмя се той. Друг се обади. Току-що научихме за Стюарт Коуфър. Вярно ли е? Помещението притихна. Тейтън стрелна с поглед шефа си, сякаш искаше да му каже, това е шансът ти. Покажи се като шериф на място. Ози седеше с гръб към голяма част от посетителите, затова се изправи и се обърна с лице към всички. Да, боя се, че е вярно. Стюарт е застрелен около 3 часа през нощта в дома си. Изгубихме един от най-добрите си хора. Кой го е застрелил? Още не мога да разкрия подробности. Утре ще съобщим повече. Говори се, че е хлапето, което живееше в къщата. Арестувахме 16-годишно момче. Майка му е приятелката на Коуфър. Само това мога да кажа. Щатската полиция е на место престъплението в момента. За сега толкова. По-късно ще съобщим повече. Ози се държеше дружелюбно и спокойно, но не би могъл да предвиди онова, което се случи после. Неугледен възрастен мъж с мръсни ботуши, избелял работен гъщеризон и шапка с емблемата на фирма за фураж се обади почтително. Благодаря, шерифе. След кратко мълчание ледът се пропука и още няколко души благодариха на шерифа. Ози седна и си поръча палачинки и наденички. Докато пиеха кафе и чакаха, Тейтън каза. Хубава предизборна агитация, а, шефе? Не се интересувам от политика. Тейтън овладя смеха си и отмести поглед. Знаеш ли, шефе, ако се отбиваш тук веднъж месечно, ще спечелиш всички гласове. Не искам всички гласове. Само 70%. Сервитьорката остави на масата им неделния брой на вестника, който излизаше в Джаксън, и се усмихна на Ози. Тейтън взе спортните страници, а Ози прегледа новините, докато чакаше храната си. Погледът му се зарея над вестника към стената отдясно. В средата имаше две програми на футболните мачове за 1990 година. Едната за Ол Мис, а другата за Щатския университет на Мисисипи, оградени с флагчета на двата отбора и черно-бели снимки на героите от миналото, заснети в най-различни пози на игрището. До един бели, до един от друга епоха.
Ози беше звезда на гимназиалния отбор в Клантън и мечтаеше да стане първият чернокож играч на Ол Мис, но не го избраха. Същата година вече бяха приели двама чернокожи футболисти и Ози допусна, че те им стигат. Подписа договор с университета Алкорн за 4 години и в 10-я кръг на квалификациите влезе в постоянния състав на Лос-Анджелис Рамс. Изигра 11 мача в този отбор, преди травма на коляното да го изпрати обратно в Мисисипи. Ози огледа лицата на някогашните звезди и се запита колко ли от тях са играли в професионалната лига. Още двама други играчи от окръг Форд и двамата чернокожи бяха стигнали до професионалния футбол, но техните снимки не бяха на тази стена. Повдигна малко вестника и се помъчи да изчете някоя статия, но не успяваше да се съсредоточи. Наоколо се водеха разговори за времето, за наближаваща буря, за това дали кълве костурът в езерото Чатула, за смъртта на възрастен фермер, когато всички познаваха, и за най-новите изпълнения на техните сенатори в Джаксън. Ози се преструваше, че чете, но всъщност слушаше внимателно и се питаше какво ли обсъждат, когато той не е там. Дали темите бяха същите? Вероятно. Шерифът знаеше, че в края на 60-те години в Приджо се събирали разгневени бели мъже, които решили да основат частно училище след продажните решения на Върховния съд за премахване на сегрегацията. Училището било построено върху дарена земя извън Клантън, обикновена метална постройка с зле платени учители и ниски такси, но явно недостатъчно ниски, защото затворило няколко години по-късно, след като натрупало дългове и вследствие на растящата подкрепа за държавните училища из целия окръг. Палачинките и наденичките пристигнаха и сервитьорката им доля кафе. Опитвали си наденичка от еленско месо? Попита Тейтън. Той беше на 40 и няколко години и рядко напускаше окръг Форд, но предполагаше, че знае повече от шефа си, който на времето беше обиколил страната с националната футболна лига. Баба ми правеше, отговори Ози. Гледал съм я. Отхапа от наденичката си, позамисли се и каза, бива я, но е доста пикантна. Забелязах, че гледаш снимките на стената. Трябва да сложат и твоята, шефе. Това не е моето място, Тейтън. Ще мине и без моя снимка. Ще видим. Просто не е редно. Зарежи. Заеха се скулите от палачинки, с които можеше да се нахрани четиричленно семейство. След малко Тейтън се приведе напред и попита. Е, какво ще правим с погребението? Не съм му роднина, Мос. Зависи от родителите му. Да, ама не може просто да има опело и после да го погребем, нали? Той беше служител на закона, Ози. Не трябва ли да има военни почести, духов оркестър, траурни барабани, пушечни салюти? Иска ми се, когато аз си отида и ме погребват, да се съберат много хора и да бъдат истински разстроени. Сигурно няма да стане. Ози остави ножа и вилицата и бавно отпи от кафето си. Изгледа подчинения си, все едно е дете от детската градина, и каза, има една дребна разлика, Мос. Приятелят ти Кофър не е загинал при изпълнение на служебния си дълг. Изобщо не е бил на работа, а най-вероятно се е наливал с алкохол, буйствал е и един бог знае още какво. Едва ли идеята за погребение с почести ще намери подкрепа? Ами ако близките му искат да е по-показно. Криминалистите още правят снимки на трупа, така че да оставим този разговор за друг път. А сега яш. Трябва да се връщаме в къщата. Когато пристигнаха в къщата на Стюарт, Ерл Коуфър и племенниците му вече ги нямаше. Беше им омръзнало да чакат, пък и сигурно се налагаше да се върнат при семейството. Предният двор беше пълен с патрулки и други служебни автомобили, два микробуса на щатската криминалистична лаборатория, линейка, която чакаше да откара трупа, друга с екип лекари и парамедици, ако потребват, и дори две доброволчески пожарни коли, както обикновено при струпване на хора и превозни средства. Ози познаваше един от щатските следователи, който набързо го осведоми за развитието на нещата. Не че се налагаше. Отново огледаха тялото на Стюарт, което си лежеше на съвсем същото място. Единствената разлика беше, че кървавите петна по чершафите бяха потъмнели. Възглавниците с пръски и петна от кръв ги нямаше. Двама криминалисти, облечени с гащеризони, методично вземаха проби от стената зад леглото. Случаят изглежда съвсем ясен. Каза следователят, но все пак ще го откараме за една бърза аутопсия. Хлапето още ли е в ареста? Да, отговори Ози. Че къде другаде да бъде?
Ози от край време не понасяше само надеяността на щатските следователи, които все важничеха на место престъпленията. Той не беше длъжен да ги вика, но беше установил, че при убийство, след което се стига до процес, съдебните заседатели се впечатляват повече от експертите на щатската полиция. А в крайна сметка присъдата беше най-важна. Снехте ли отпечатъци? Попита следователят. Не. Решихме да оставим това на вас. Добре. Ще отидем в ареста, ще снемем пръстови отпечатъци на хлапето и ще проверим за барутен нагар. Чака ви. Двамата излязоха навън, където Тейтъм запали цигара, а Ози пое картонена чашка с кафе, предложена му от един пожарникар, който си беше донесъл термос. Позавъртяха се, защото Ози не бързаше за следващия си ангажимент. Входната врата отново се отвори и отвътре за днешком излезе криминалист, който дърпаше носилката с плътно увитото тяло на Стюарт. Избутаха го по тухлената пътека и го натовариха в линейка. Звезда, звезда, звезда. Ъро и Джанет Коуфър живееха на няколко километра от Стюарт в ниска фермерска къща от 60-те, където бяха отгледали тримата си синове и дъщеря си. Стюарт беше най-големият и поради това беше наследил от дядо си 10-те акра гора и къщата, в която беше живял и умрял. Семейство Коуфър не бяха заможни и не притежаваха много земя, но бяха работливи и пестеливи хора и се стараеха да не се забъркват в неприятности. Големият им род живееше пръснат из южната част на окръга. По време на първата си предизборна кампания през 1983 година, Ози не беше сигурен как е гласувало семейството. Но 4 години по-късно, когато Стюарт, облечен в униформа, обикаляше с лъскавата патрулка, шерифът получи гласовете на всичките му роднини. Те гордо поставиха агитационните му табели в дворовете си и дори направиха дребни дарения за кампанията му. В трагичната неделна сутрин всички чакаха своя шериф да поднесе съболезнованията си и да отговори на въпросите им. За да демонстрират подкрепата си, Ози накара Тейтъм да шофира, а зад тях потегли още една патрулка с Луни и Мак Карвър, двама бели помощник шерифи. Все пак бяха в Мисисипи и Ози знаеше кога да използва белите си хора и кога чернокожите. Както очакваха, на дългата алея бяха спрели много коли и пикапи. На верандата пушеха група мъже и чакаха. Недалече под едно дърво друга група мъже правеха същото. Тейтън паркира, с Ози излязоха от колата и закрачиха през моравата, отговаряйки на мрачните поздрави на роднините. Когато наближиха, Ъл слезе от верандата и благодари на шерифа, че е дошъл. Очите му бяха зачервени и тъжни, а когато Ози стисна ръцете му, той отново се разплака. Мъжете се струпаха около шерифа, за да чуят какво ще им съобщи. Ози срещна разтревожени очи, кимна и се постара да си придаде опечален вид. Не мога да добавя много към онова, което вече ви е известно. Обаждането е постъпило в централата в 2:40 през нощта от сина на Джози Гамбъл, който съобщил, че майка му е пребита и според него е мъртва. Когато пристигнахме на място, намерихме майката в безсъзнание в кухнята. До нея беше 14-годишната и дъщеря. Тя ни каза, че брат е застрелил Стюарт. След това намерихме и Стюарт в спалнята, на леглото му, убит с един изстрел в главата от служебния му пистолет, който също беше върху леглото. Момчето, Дрю, отказваше да говори, затова го отведохме в ареста. В момента е там. И няма съмнение, че е било момчето, така ли? Попита някой. Ози поклати глава. На този етап не мога да кажа много. Това, което ви съобщих току-що, е почти всичко, което ни е известно. Наистина няма друго. Може би утре ще знаем повече. Няма да го освободите от ареста, нали? Попита друг. Не, в никакъв случай. Очаквам скоро да му назначат служебен защитник и след това системата поема нещата. Ще има ли дело? Нямам представа. На колко години е момчето? На 16. Има ли вероятност да го съдят като възрастен и да го пратят в затвора? Зависи от съда. Умълчаха се, докато някои от мъжете стояха, вторачени в обувките си, а други си бършеха очите. Къде е Стюарт сега? Попита тихо Ерл. Откараха го в Джаксън за аутопсия. След това ще ви предадат тялото. Бих искал да се видя с Жанет, ако не възразяваш. Не знам, шерифе, тя си легна. Сестрите й са край нея, отговори Ерл. Не съм сигурен, че иска да се вижда с хора. Остави и малко време. Разбира се. Предай и моите съболезнования, моля те.
Пристигнаха още две коли, на шосето трета намаляваше скорост. Ози изчака няколко неловки минути, после се извини, че трябва да тръгва. Ъро и останалите мъже му благодариха, че се е отбил. Той обеща да им позвани на следващия ден и да ги държи в течение. 4-6 дни седмично, освен в неделя, Джейк Бриганс позволяваше на шумния будилник да го измъкне от леглото безбожно рано, в 5:30 сутринта. 6 дни седмично той се запътваше право към кафеварката, натискаше копчето, после бързо се отправяше към личната си малка баня в сутерена, далече от съпругата и дъщеря си, които спяха, вземаше душ за 5 минути, после довършваше сутрешния си ритуал за още 5, наливаше си чаша черно кафе, връщаше се безшумно в спалнята, целуваше жена си за довиждане, вземаше кафето си и точно в 6:15 затваряше вратата на кухнята и излизаше на двора. 6 дни от седмицата той се отправяше с колата си по тъмните улици на Клантън към живописния площад с внушителната сграда на съда, съсредоточие на живота му, паркираше пред кантората си на Уошингтън стрит и точно в 6 сутринта 6 дни в седмицата влизаше в кафето или за да узнае, или за да разпространи клюките и да хапне препечена филийка и царевична каша. Седмият ден обаче беше за отдих. В неделя нямаше будилник, затова Джейк и Карла спяха до по-късно. Накрая той се измъкваше от леглото към 7:30, а на нея казваше да поспи още малко. В кухнята приготвяше поширани яйца, препичаше филийки и поднасяше закуската в леглото с кафе и сок. В обичайните недели. Този неделен ден обаче всичко беше необичайно. В 7:05 звънна телефонът и тъй като Карла беше настояла апаратът да стои върху неговото нощно шкафче, не му оставаше друг избор, освен да вдигне. На твое място щях да напусна града за няколко дни, разнесе се ниският дрезгав глас на Хари Рекзвонър, може би най-добрия му приятел, а понякога единствения. Добро утро, Хари Рекс. Дано да имаш сериозна причина да ми звъниш. Хари Рекс, талантлив и лукав бракоразводен адвокат, бродеше из тъмните подмоли на окръг Форт и страшно се гордееше, че научава новините, мръсотията и клюките преди почти всеки служител с значка. Снощи Стюарт Коуфър бил прострелян в главата. Мъртъв е. Ози прибрал сина на приятелката му, 16-годишно хлапе, още голобрадо, което в момента е в ареста и очаква адвоката си. Сигурен съм, че съдия Нус знае за случилото се и вече обмисля кого да назначи. Джейк седна в леглото. Стюарт Коуфър е мъртъв. Няма шега, няма измама. Хлапето му пръснало мозъка, докато спял. Главно престъпление, мой човек, смъртно наказание и всички екстри. В този щат убийството на Ченя в 9 от 10 случая води до газовата камера. Ти не му ли беше адвокат по време на развода? На първия, не на втория. Ядоса се заради хонорара ми и започна да мърмори. Когато ми се обади за втория си развод, го разкарах. И двете му жени бяха откачени, но той си пада по лоши момичета, особено с прилепнали джинси. Има ли деца? Доколкото знам, не. И той не знаеше да има. Карла стана от леглото и впери смръщен поглед в Джейк, все едно беше чула лъжа. 3 седмици по-рано заместник шериф Коуфър беше гостувал на нейните 6-класници и беше изнесъл чудесна лекция за опасността от наркотиците. Но той е само на 16, разтърка очи Джейк. Думи на истински защитник. Нус ще ти се обади всеки момент, Джейк. Помисли си. Кой беше адвокатът при последното дело за убийство в окръг Форт? Ти. Процесът срещу Карли и Хейли. Но това беше преди 5 години. Няма значение. Посочи ми поне един друг адвокат тук, който ще се нагърби с сериозно наказателно дело. Няма. И което е още по-важно, никой друг в окръга не е достатъчно компетентен да поеме защита по главно престъпление. Няма да стане. Ами Джак Уолтер? Той пак пие. Миналия месец Нус получил 2 оплаквания от недоволни клиенти и се кани да уведоми адвокатската колегия на щата. Джейк не преставаше да се изумява откъде Хари Рекс научава за тези неща. Нали го бяха изпратили на рехабилитация? Да, ама той се върна по-жаден от всякога. А Тил Мейнард? Той се опари с онова дело за изнасилване миналата година. Казал на Нус, че по-скоро ще се откаже от адвокатските си права, отколкото да се забърка в нов неприятен процес. Освен това изобщо не го бива. Тогава Нус едва го изтърпя в съдебната зала. Дай друго име. Добре, нека помисля. Губиш си времето. Предупреждавам те, Нус ще ти се обади днес.
Можеш ли да напуснеш страната за седмица две? Не ставай смешен, Хари Рекс. Нос ще гледа наши искания в 10 часа във вторник сутринта по онова незначително дело с молот. Помниш ли го? По дяволите. Мислех, че е последващата седмица. Добре, че аз го движа. Да не говорим за дреболии като Карла и нейната работа, Хана и училището й. Глупаво е да си въобразяваме, че можем да изчезнем. Няма да бягам, Хари Рекс. Ще ти се иска да беше избягал, повярвай ми. Мирише ми на огромни неприятности. Ако Нус се обади, ще говоря с него и ще му обясня защо не мога да се съглася. Ще му предложа да назначи човек от друг окръг. Той харесва онези двамата от Оксфорд, които поемат всякакви случаи. И друг път им е възлагал дела. Доколкото чух, те са затрупани с обжалвания на смъртни присъди. И постоянно губят в съда. А обжалванията им се точат цяла вечност. Чуй ме внимателно, Джейк, не ти трябва дело за убито Чинге. Фактите ще са срещу теб. Политиката ще е срещу теб. Няма никакъв шанс съдебните заседатели да проявят снисхождение. Ясно, ясно, Хари Рекс. Остави ме да си изпия кафето и да поговоря с Карла. Тя под душа ли е? Не, по дяволите. Това ми е любимата фантазия. Дочуване, Хари Рекс. Джейк затвори и последва Карла в кухнята, където си направиха кафе. Беше хубава пролетна сутрин, почти достатъчно топла, за да седнат навън, но не съвсем. Настаниха се на малка масичка в къта за закуска с приятна гледка към розовите и белите зали, разцъфнали в задния двор. Кучето, което бяха взели неотдавна от приют, казваше се Мали и идваше само когато го повикаш за храна, се показа от убежището си в мокрото помещение и се вторачи във вратата към двора. Джейк го пусна навън и наля кафето. Повтори на жена си думите на Хари Рекс, всичко, освен последното му подмятане за душа, и двамата обсъдиха неприятната вероятност той да се окаже въвлечен в делото. Джейк беше съгласен, че почитаемият Омар Нус, негов приятел и ментор, едва ли ще посочи друг адвокат от доста оскъдния избор в окръг Форд. Буквално всички адвокати избягваха процесите, предпочитаха да изготвят документи и да поддържат скромна и спокойна практика в канторите си. Хари Рекс беше винаги готов за една хубава препирня в съда, но се занимаваше с битови дела, които се гледаха само пред съди, а не пред съдебни заседатели. 95% от наказателните дела се уреждаха с споразумения и процесите се избягваха. Дребните нарушения и искове, катастрофи, ухапвания от кучета, злополуки, се договаряха с застрахователните компании. Обикновено, ако адвокат от окръг Форд поемеше голямо гражданско дело, той хукваше към Тюпало или Оксфорд и се свързваше с опитен адвокат, който не се страхуваше от съдебните битки. Джейк все още мечтаеше да промени тази практика и, вече 37 годишен, се опитваше да си изгради репутация на адвокат, който рискува и се бори в съдебната зала. Несъмнено най-бляскавият момент в кариерата му беше, когато постигна оправдателна присъда за Карли и Хейли 5 години по-рано, след което беше сигурен, че големите дела рано или късно ще стигнат до него. Само че не стана така. Той все още заплашваше да вкара в съда всеки спор и тактиката му не беше лоша, но възнагражденията му бяха нищожни. Делото с Молот обаче беше различно. То би могло да стане най-голямото гражданско дело в историята на окръга, а Джейк беше първи адвокат по него. Беше го завел 13 месеца по-рано и му посвещаваше половината от времето си. Вече беше готов за процес и крещеше на адвокатите на ответника да уточнят дата. Хари Рекс основателно не спомена нещастния служебен защитник на окръга. Той беше стеснителен новобранец, чието първоначални изяви му бяха спечелили нищожно одобрение. Беше поел тази работа, защото никой друг не я искаше и позицията беше останала незаета цяла година, а освен това окръгът неохотно се съгласи да увеличи заплатата му на $2500 месечно. Никой не очакваше младокът да се задържи и година. Още не беше имал дело, което да стигне до присъда от страна на съдебните заседатели, а и не проявяваше интерес да ускори нещата. И най-важното, никога не беше участвал в дело за убийство. Естествено, Карла веднага прояви съчувствие към жената. Стю Коуфъри допадаше, но тя беше наясно, че когато не са на служба, някои ченгета са големи негодници. А ако наистина ставаше дума за домашно насилие, фактите щяха допълнително да се усложнят. Тя обаче се притесняваше от ново сензационно и противоречиво дело.
Цели 3 години след процеса срещу Карли и Хейли пред дома на семейство Бриганс всяка нощ имаше полицейска кола с помощник шериф, получаваха заплахи по телефона и срещаха изпълнените с омраза погледи на непознати хора в магазините. Вече живееха в нова хубава къща, онова дело беше останало в миналото и те постепенно се връщаха към нормалното си ежедневие. Джейк все още държеше законен пистолет в колата си, при все че Карла се мръщеше, но поне нямаха полицейска охрана. Бяха твърдо решени да се наслаждават на живота си, да правят планове за бъдещето и да забравят миналото. На Карла никак не и се искаше да се забъркат в поредното дело, което ще привлече медиен интерес. Двамата разговаряха тихо, когато се появи Хана по пижама, сънена и гушнала любимото си плюшено мече, с което спеше винаги. Мечето беше овехтяло и отдавна беше просрочило редовната си служба, а Хана беше вече на 9 и трябваше да се държи по-зряло, но все отлагаха сериозния разговор за тази промяна. Момиченцето седна в скута на баща си и отново затвори очи. И тя като майка си предпочиташе да започва деня си кротко и тихо. Родителите й престанаха да обсъждат правни въпроси и разговорът се насочи към урока на Хана за неделното училище, който тя още не беше прочела. Карла отиде да донесе ръководството и Джейк започна да чете за Йона в корема на кита, една от библейските истории, която никак не харесваше. Хана също не се заинтригува от нея и като че ли задряма. Карла отиде в кухнята да приготви закуска, овесени ядки за Хана, яйца и препечени филийки за възрастните. Хранеха се мълчаливо и се наслаждаваха на спокойните мигове заедно. В неделя на Хана и бяха забранени анимационните филмчета, затова на нея и презумна и минаваше да се помоли да гледа някое. Тя хапна малко както обикновено и неохотно стана от масата да отиде да се къпе. В 10 без 15 бяха издокарани официално и се отправиха за службата в Първа презвитерианска църква. Когато се качиха в колата, Джейк не успя да намери слънчевите си очила, бързо се върна в къщата и пътьом изключи вездесъщата аларма. Телефонът на стената в кухнята започна да звъни и на екранчето му се изписа номер с смътно познат код. Може би на съседния окръг Ван Бюрън. Не се изписваше име, не ставаше ясно кой се обажда, но Джейк имаше предчувствие. Впери поглед в телефона, не можеше да вдигне или просто не му се искаше, защото нещо му подсказваше да не го прави. Кой друг, освен Хари Рекс, ще дръзне да му се обажда в спокойната неделна утрин? Може би Лушан Уилбанкс, но не беше той. Вероятно беше нещо важно, което вещаеше неприятности, затова няколко секунди той само стоеше като вкаменен, вперил поглед в апарата. След 8-те позвънявания изчака да замига лампичката на телефонния секретар и натисна копчето. Познат глас каза: «Добро утро, Джейк, обажда се съдия Нус. Аз съм у дома в Честър и се каня да отида на църква. Сигурно ти също, затова се извинявам за безпокойството, но в Клантън се появи неотложен проблем, може би вече си научил. Звънни ми при първа възможност, моля те». После връзката прекъсна. Джейк щеше дълго да помни този миг, как стоеше в кухнята, облечен в официален костюм, наглед самоуверен, как зяпаше телефона и не помръдваше, защото се боеше да вдигне. За пръв път се чувстваше такъв страхливец и си обеща да не го допуска повече. Нагласи алармата, заключи вратата и закрачи към колата с широка изкуствена усмивка в опит да заблуди момичетата си. Качи се и докато излизаше назаден от алеята, Хана попита: «Къде са ти слънчевите очила, тате?» «Ами не можах да ги намеря». «Бяха върху плота, до пощата», каза Карла. Джейк поклати глава, сякаш бе нещо незначително, и каза: «Не ги видях, пък и закъсняваме». Мъжката група за изучаване на Библията трябваше да продължи да обсъжда посланието на апостол Павел до галатяни, но така и не стигнаха до него. Беше убит полицай, местен човек, чието родители и техните родители бяха от окръга, а роднините му бяха пръснати из околността. Разговорите се въртяха предимно около престъплението и наказанието и повечето изказвания бяха категорично в полза на незабавното възмездие въпреки крехката възраст на убиеца. Какво значение имаше дали виновникът е на 16 или на 60? Със сигурност никакво за Стю Коуфър, чието акции се покачваха с всяка секунда. Един лош хлапак, натиснал спусъка, беше способен да причини толкова голямо нещастие, колкото и един сериен убиец. В групата имаше 3 адвокати, 2 от които бяха изключително бъбриви. Джейк мълчеше замислено и се стараеше да прикрива тревогата си.
Презвитерианските му събратия се смятаха за малко по-толерантни от фундаменталистите по-надолу по улицата, баптистите и петдесетниците, привърженици на смъртното наказание, но, съдейки по желанието за мъст в малката класна стая, допускаше, че момчето, убило Стю Коуфър, ще се озове в газовата камера на затвора Парчман. Мъчеше се да прогони тази мисъл, защото проблемът нямаше да легне върху неговите плещи, нали? В 11 без 15, когато органът текна, призовавайки за молитва, Джейк и Карла закрачиха по пътеката към четвъртата пейка вдясно и зачакаха Хана да дотича от нейния урок в неделното училище. Джейк се заприказва с стари приятели и познати, много от които виждаше рядко извън църквата. Карла поздрави двама свои ученици. На сутрешната служба в Първа презвитерианска църква обикновено се събираха към 250 души, повечето от които просто се суетяха и си разменяха поздрави. Имаше много прошарени глави и Джейк знаеше, че свещеникът се тревожи за намаляващата популярност на църквата сред по-младите семейства. Възрастният господин Кавана, който вечно мърмореше и за това мнозина го избягваха, но пък пишеше най-щедрите чекове за дарения, стисна ръката на Джейк и попита прекалено силно. Нали няма да се забъркаш с онова момче, което е убило нашия помощник шериф, а? О, колко неща можеше да му каже в отговор. Първо, защо все си вреш носа в чуждите работи, заядлив дърт негоднико? Второ, ти и семейството ти не сте ми дали никаква работа като адвокат, защо тогава си се загрижил за практиката ми? Трето, какво те засяга този случай? Вместо това Джейк го погледна в очите и отговори без споменат усмивка. За кой помощник шериф говорите? Господин Кавана така се стъписа, че Джейк успя да отскубне ръката си. Накрая старецът смогна да изламоти. О, не си ли чул? Какво да чуя? Хорът запя и стана време хората да се настанят по местата си. Хана дойде и се шмугна между родителите си, а Джейки се усмихна и не за пръв път се запита колко ли още такива дни им остават. Тя скоро щеше да настоява да седне при приятелките си, а не след дълго в картинката щяха да влязат и момчетата. Не си търси главоболия, напомни си Джейк. Просто се наслаждавай на мига. Само че му беше трудно да се наслаждава на мига. След първия химн на Амвона застана доктор Илай Проктор и съобщи скръбната новина, която всички вече знаеха. Твърде драматично, поне според Джейк, свещеникът оповести трагичната загуба на помощник шериф Стюарт Коуфър, сякаш тя го засягаше лично. Джейк се дразнеше от този навик на свещеника и от време на време го споменаваше пред Карла, но тя нямаше търпение да слуша оплакванията му. Проктор едва ли не се разплакваше, докато описваше тайфуните в Южния Пасифик или глада в Африка, бедствия, които несъмнено изискваха молитвите на всички християни, но се случваха в другия край на света. Единствената връзка на пастора с тези събития бяха новините по телевизията, които слушаше цялата страна, но той въпреки това се умяваше да изглежда много по-дълбоко засегнат. Отправи дълга и пламенна молитва за справедливост и изцеление, но за милост почти не стана дума. Младежкият хор изпя два химна и службата най-сетне започна. В началото на проповедта Джейк се постара най-добросъвестно да попива думите на свещеника, но много скоро потъна в размисли за шеметните сценарии, които вероятно щяха да се разиграят в следващите няколко дни. Но с несъмнено щеше да му се обади след обед. Джейк изпитваше огромно уважение и възхищение към този съдия, още повече, че и той хранеше същите чувства към него. Като млад адвокат Нус се беше забъркал в политиката. Като щатски сенатор се бе разминал на косъм с съдебно преследване и бе преживял унизителна загуба, когато се кандидатира за втори мандат. Веднъж му призна, че е пропилял най-важните си години и не е успял да се усъвършенства като адвокат по съдебни дела. С огромна гордост наблюдаваше как Джейк се изявява на това поприще и още изпитваше огромно удовлетворение от оправдателната присъда по делото Хейли. Джейк съзнаваше, че ще му бъде почти невъзможно да откаже на почитаемия Омар Нус. А какво щеше да стане, ако се съгласеше да представлява онова хлапе? Момчето, което в момента се намираше в ареста, в килията за непълнолетни, която той беше посещавал много често. Какво щяха да си помислят за него тези почтени хора, тези вярващи презвитерианци? Колко от тях изобщо бяха стъпвали в ареста? Колко от тях имаха някаква представа как действа системата? И най-важното, колко от тези примерни граждани вярваха, че всеки обвиняем има правото на справедлив процес?
и че думата справедлив включва съдействието на добър адвокат. Най-често го питаха, как можеш да представляваш човек, извършил тежко престъпление? И Джейк най-често отговаряше, ако баща ти или синът ти е обвинен в тежко престъпление, ти какъв адвокат би му наел, мекошав или готов да го защитава с зъби и ногти? С раздразнение се улови, че отново се притеснява какво ще си кажат хората. Сериозен недостатък за всеки адвокат, поне според великия Лушан Уилбанкс, който никога не обръщаше внимание на мнението на околните. Когато Джейк завърши право и започна работа в кантората на Уилбанкс под ръководството на Лушан, шефът му ръсеше следните бисери. Онези тъпаци в Ротари клуб, в църквата и в кафенето няма да те направят адвокат и няма да ти помогнат да спечелиш нито цент. А също, за да станеш добър адвокат, ти трябват дебела кожа и умението да пращаш по дяволите всички, освен клиента си. И истинският адвокат не се страхува от трудни и непопулярни дела. В този дух протичаше практическото обучение на Джейк. Преди да изключат Лушан от адвокатската колегия поради най-различни простъпки, той беше успешен адвокат, който се прочу с факта, че представлява онеправданите, хора от малцинствата, профсъюзите, училищата в бедните квартали, изоставени деца, бездомници. Само че поради своята безочливост и себичност, често не успяваше да въздейства на съдебните заседатели. Джейк излезе от унеса си и се запита защо мисли за Лушан по време на неделната проповед. Ами защото, ако му беше разрешено да практикува право, Лушан щеше да се обади на съдия Нус и да настоява да поеме защитата на хлапето. И тъй като всички местни адвокати бягаха от това дело, Нус щеше да назначи Лушан и всички щяха да бъдат доволни. Поеми проклетото дело, момче! Чуваше Джейк гласа на Лушан. Всеки човек има право на адвокат. Не винаги можеш да избираш клиентите си. Карла усети, че се е отнесъл на някъде и го стрелна с очи. Той се усмихна и потупа коляното на Хана, но тя избута ръката му. Все пак вече беше на 9. Набожните от библейския пояс използваха всякакви названия и нарицателни за хората извън него. По-строгите наричаха заблудените души езичници, нечисти, неспасяеми, обречени на пъкала или съвсем старомодно, грешници. За повежливите те бяха невярващи, отстъпници или, най-любимото им, отлъчници. Каквото и название да бъдеше избрано, несъмненият факт бе, че семейство Коуфър са извън църквата от десетилетия. Техни далечни братовчеди принадлежаха към някакви църковни общности, но като цяло родът им не се интересуваше от Божието Слово. Не бяха лоши хора, просто не изпитваха необходимост да поемат по пътя на религията. А им бяха давали шанс. Десетки добронамерени провинциални проповедници се бяха мъчили да ги спечелят, но без успех. Много често пътуващите евангелисти се опитваха да ги агитират и дори ги назоваваха поименно в пламенните си проповеди. Родът Коуфър от край време оглавяваше списъка на хората, за чието спасение се отправяха молитви. Най-редовно ги посещаваха по домовете им, за да ги приобщят към някоя църква. Те обаче устояваха на всички опити да бъдат поведени по Божия път и предпочитаха да ги оставят на мира. В онази трагична сутрин обаче роднините на Стюарт Коуфър се нуждаеха от прегръдката и състраданието на своите съседи. Нуждаеха се от обичайния прилив на обич и съчувствие на хората, които бяха по-близо до Бог, а не ги получаваха. Затова родът се стече в дома на Ръл в опит да се справи с немислимото. Жените плачеха с Жанет, майката на Стю, а мъжете седяха на верандата, пушеха, ругаеха тихо и говореха за отмъщение. Паството на библейската църква Добрият пастир се събираше в живописна бяла сграда с висока камбанария и идеално поддържано гробище. Тя беше на 160 години, построена от методисти, които после я бяха предали на баптистите, но те се разпръснали и я изоставили празна за 30 години. Основател на църковната общност, най-добрият пастир беше независима група, на която не й допадаше да носи етикета на някое вероизповедание, нито пък одобряваше яростния фундаментализъм и политическите пристрастия, залели юга през 70-те години на 20 век. Църковната общност с стотина членове беше купила сградата от банката, беше я обновила изключително грижливо и беше посрещнала охотно нови последователи, отекчени от преобладаващата догма. И жените можеха да членуват в настоятелството, немислима крайност, която породи слуховете, че добрият пастир всъщност е култ. Чернокожи и всякакви малцинства бяха добре дошли, дори ако посещаваха и други църкви.
Във въпросната неделя посетителите бяха малко повече, защото членовете на паството искаха да научат най-новите подробности около убийството. След като пастор Макгари съобщи, че обвиняемият на практика е един от тях и че майка му Джози е в болницата с сериозна травма след жесток побой, паството се сплоти неимоверно в желанието си да закриля пострадалото семейство. Кира, все още джинсите и маратонките, които носеше в нощта на страшното изпитание, седеше в малката стая на неделното училище заедно с другите момичета и се мъчеше да проумее положението, в което се намираше. Майка й лежеше в болницата, брат й беше в затвора, а на нея вече й бяха обяснили, че не може да се върне в къщата за вещите си. Кира се мъчеше да преглътне сълзите, но не успяваше. По време на службата седеше на първия ред между съпругата на свещеника, която я държеше за ръка, и едно момиче от нейното училище. Накрая спря да плаче, но в главата й цареше хаос. Изправи се за химните, стари песни, които чуваше за пръв път, затвори очи и се постара да се моли заедно с пастор Чарлз. Слушаше проповедта му, но нищо не чуваше. Не беше яла от много часове, но отказа предложената храна. Изобщо не си представяше как ще отиде на училище на следващия ден и реши, че няма да допусне да я принудят. Единственото желание на Кира беше да е до леглото на майка си в болницата, а брат и да седи срещу нея и двамата да се държат за ръце. 5. Неделният обяд се състоеше от лека салата и супа, обичайното, освен ако майката на Джейк не беше в настроение да подготви угощение, което се случваше веднъж месечно. Не и днес. Обядваха набързо и той помогна на Карла да раздигне масата и да подготви съдовете за миене, после се зачуди дали да не подремне неделно, но Хана имаше други планове. Искаше да заведе Мали на разходка в парка и Карла предложи на Джейк да я придружи. Той нямаше нищо против. Беше готов на всичко, само и само да отложи разговора с съдия Нус. Върнаха се от разходката и Хана се прибра в стаята си. Карла стопли вода и запари зелен чай. Той не може да те задължи да поемеш делото, нали? Попита тя. Наистина не знам. Цяла сутрин мисля за това и не мога да си спомня случай, в който съдът да е поискал да назначи някого за служебен защитник и той да не е приел. Областните съдии имат огромна власт и ако откажа, но сигурно ще ми стъжни живота. Честно казано, това е причината адвокатите да се съгласяват. Ако си адвокат в малък град, не бива да настройваш съдията срещу себе си. Освен това се тревожиш за Смолот. Разбира се. Предоставили сме почти всички веществени доказателства и документацията и досаждам на Нус да определи дата за процеса. Защитата протака както винаги, но според мен позицията им е уязвима. Хари Рекс е на мнение, че са склонни да обсъдят споразумение, но чак когато е насрочена конкретна дата за процеса. Не бива да ядосваме съдията. Да не искаш да кажеш, че той ще пренесе недоволството си от едно дело на друго? Омар Нус е чудесен и опитен съдия, който почти винаги отсъжда правилно, но понякога е доста докачлив. Човек е и допуска грешки, пък е свикнал да получава каквото иска, поне в своята съдебна зала. Значи може да допусне едно дело да повлияе на друго. Да, случвало се е. Но той те харесва, Джейк. Старецът се смята за мой наставник и очаква от мен велики дела, което е основателна причина да не го ядосвам. Мога ли да си кажа мнението? Винаги. Добре. Това дело не е като на Хейли. Тук няма расово напрежение. Доколкото знам, всички са бели, нали? За сега. Значи онези превъртели типове от клана този път няма да се надигнат. Е, сигурно ще засегнеш някои хора, на които им се иска още сега да обесят момчето, затова ще мразят адвоката, който се нагърби с делото, но това е нормално, нали? Ти си най-добрият според мен, а в момента едно 16-годишно момче е загазило здравата и се нуждае от помощ. В града има и други адвокати. Ти кого от тях би наел, ако те заплашва смъртна присъда? Джейк се колеба твърде дълго, търсейки отговор. Видя ли? Том Мотли се справя добре в съдебната зала. Но не си цапа ръцете с процеси. Колко пъти съм те чувала да държиш тази реч? Боландис е добър. Кой? Сигурно е страхотен, но името не ми звучи познато. Млате. И ти би му поверил живота си. Не казах това. Виж какво, Карла, не съм единственият адвокат в града и съм сигурен, че Нус е способен да извие ръцете на всеки. Понякога за такива неприятни дела назначават адвокат от друг окръг.
Помниш ли онова ужасно изнасилване в Бокс Хил преди 3-4 години? Разбира се. Е, примолихме се на Нус и той ни предпази, взе адвокат от Тюпалоу. Никой тук не го познаваше и човекът се справи добре. Просто фактите не бяха в негова полза. Накрая се споразумяха срещу признаване на вина, нали? Да. 30 години зад решетките. Малко са. Има ли шансове за споразумение по това дело? Кой знае? Обвиняемият е непълнолетен, сигурно Нус ще е по-снисходителен. Само че натискът за мъст ще бъде огромен. За смъртно наказание. Семейството на жертвата ще нададе вой. Ози ще настоява за голям процес, защото е убит един от хората му. До година предстоят избори за всички, подходящ момент да демонстрират строгост към престъпниците. Не ми се струва редно едно 16 годишно момче да получи смъртна присъда. Опитай се да убедиш семейство Коуфър. Не ги познавам, но се обзалагам, че си представят газовата камера. Ако някой посегне на Хана, няма да се интересуваш на колко години е, нали? Сигурно няма. Двамата си поеха дълбоко дъх и дадоха малко време на тази отрезвяваща мисъл. Нали вече имаше мнение? Попита той. Не съм сигурна. Трудно решение, но ако Нус те притисне, не виждам как ще откажеш. Телефонът звънна и двамата се вторачиха в апарата. Джейк отиде да провери кой е. Видя номера, усмихна се на Карла и съобщи. Той е. Джейк вдигна, поздрави, издърпа кабела до средата на кухнята и седна до жена си на масата. Размениха си задължителните любезности. Близките им бяха добре. Времето се оправяше. Ужасната новина за Стюарт Коуфър. И двамата се изказаха ласкаво за него. Нус беше говорил с Ози и шерифът беше прибрал момчето на сигурно място в ареста. Добрият стар Ози. Повечето шерифи, с които работеше Нус, щяха да подложат момчето на разпит и да го принудят да подпише най-малко 10 страници самопризнания. После Нус премина към въпроса делово и енергично. Искам да представляваш момчето на предварителните изслушвания. Не знам дали ще се стигне до дело за углавно престъпление, но такава възможност винаги съществува. Никой друг в Клантън няма пресен опит с смъртното наказание, освен това на теб имам най-голямо доверие като адвокат. Ако започне процес, пак ще обсъдим положението ти и ще се опитам да намеря друг защитник на момчето. Джейк затвори очи, закима и издебна първата пауза в разговора, за да вметне. Господин съдия, и двамата знаем, че ако се заема с случая, най-вероятно ще остана до края. Не непременно, Джейк. Току-що говорих с Рой Браунинг в Оксфорд, изключителен адвокат. Познаваш ли го? Всички познават Рой, господин съдия. Той води две дела за убийство тази година и е затрупан с работа, но има по-млад партньор, когото цени високо. Обеща ми да разгледат случая на даден етап, ако се стигне до процес. За сега обаче, Джейк, искам някой да отиде в ареста, да поговори с хлапето и да не допуска полицията да припарва до него. Трябва да избегнем фалшиво самопризнание или някой доносник в ареста. Имам доверие на Ози. Яс, Джейк, но става дума за убийство на негов служител, знаеш как се наежват момчетата. Ще съм по-спокоен, ако за подозреният има адвокат още сега. Ще те назнача за 30 дни. Отиди и се срещни с хлапето, после двамата с теб ще се видим във вторник в 9 сутринта, преди гражданските ми дела. Мисля, че имаш две искания по делото с Молот, които чакат решението ми. Но аз познавам жертвата. Е, и? Градът е малък, хората се познават помежду си. Много сте настойчив, господин съдия. Съжалявам и моля да ме извиниш, че те притеснявам в неделя, но положението може да стане опасно, затова се нуждая от здрава ръка. Имам ти доверие и те моля да приемеш. Знаеш ли, още като млад адвокат научих, че не винаги можеш да избираш клиентите си. А защо не? Попита мислено Джейк. Бих искал да обсъдя въпроса с съпругата си, господин съдия. Знаете какво преживяхме преди 5 години по край процеса на Хейли, тя има право на мнение. Този случай няма нищо общо с Хейли. Така е, но е убит помощник шериф и общността ще се отнесе враждебно към адвоката, който представлява убиеца. Както сам казахте, градът е малък. Наистина искам да се заемеш, Джейк. Ще го обсъдя с Карла и ще дойда при вас във вторник сутринта. Така става ли? Хлапето се нуждае от адвокат веднага. Доколкото разбирам, няма баща, а майката е в болницата в тежко състояние. Няма други роднини наблизо.
Вече е признал за убийството, така че трябва да престане да говори. И двамата имаме доверие на Ози, но в ареста има и луди глави, които ме притесняват. Обсъди положението с съпругата си и ми звънни след няколко часа. Чу се силно изштракване и връзката прекъсна. Съдията просто беше издал заповед и беше приключил разговора. След обед излезе мартенски вятър и температурата падна. Момичетата гледаха някакъв стар филм в дневната, затова Джейк излезе и се отправи на дълга разходка по тихите улици на Клантън. Често прекарваше час-два в кантората си в късните неделни следобеди, преглеждаше делата, които не беше успял да приключи през седмицата, и решаваше кои да отложи за следващата. В момента имаше заведени 80 дела, но само няколко от тях бяха сносни. Това представляваше адвокатската практика в малък град. Напоследък дните му бяха погълнати от делото с молот и той пренебрегваше почти всичко друго. Фактите бяха едновременно прости и сложни. Тейлър Смолот, съпругата му Сара и две от техните три деца бяха загинали на място, когато малката им вносна кола се сблъскала с влак на опасен прелез по ЖП линията за окръг Полк. Катастрофата станала към 10:30 в петък вечер. Очевидец от пикап на 100 метра зад семейството твърдеше, че червената мигаща сигнализация на прелеза не работела по време на сблъсъка. Машинистът и помощник-машинистът на влака се кълняха, че е работела. Прелезът се намираше в подножието на хълм, чийто склон се спускаше под ъгъл от 50 градуса от хребета на 800 метра по-нагоре. 2 месеца по-рано Сара беше родила третото им дете, Грейс. По времето на катастрофата Грейс била при сестрата на Тейлър, която живееше в Клантън. Както обикновено, след такава сензационна катастрофа местните адвокати обезумяха, защото всеки се мъчеше да докопа делото. Джейк не познаваше семейството и веднага отпадна от надпреварата. Хари Рекс обаче се беше занимавал с развода на сестрата на Сара и тя беше останала доволна от резултата. Докато лешоядите кръжаха, той се задейства бързо и подписа договор с няколко членове на семейството. После хукна към съда, уреди настойничество за Грейс, която беше единствената наследница и ищца, и заведе дело за 10 милиона долара срещу железопътната компания Central and Southern. Хари Рекс познаваше възможностите си и съзнаваше, че може би няма да се умее да въздейства на съдебните заседатели. Имаше по-хубав план. Предложи на Джейк половината от хонорара, ако се наеме да бъде водещ адвокат по делото, да свърши тежката работа и да настоява енергично за съдебен процес. Хари Рекс беше видял как колегата му омагьоса журито по делото срещу Хейли. Беше седял запленен като всички други в залата, докато Джейк пледираше за живота на клиента си и съзнаваше, че по-младият му приятел има подход към съдебните заседатели. Ако Джейк успееше да привлече подходящите случаи, някой ден щеше да печели много пари. Скрепиха сделката с ръкостискане. Джейк щеше да възприеме агресивен подход и да притисне съдия, но да ускори процедурата. Хари Рекс щеше да работи зад кулисите, да събира усърдно улики, да наема вещи лица, да заплашва адвокатите на застрахователната компания и най-важното, да подбере състава на журито. Двамата работеха добре в екип най-вече защото си предоставяха взаимно свобода на действие. От железопътната компания се опитаха да преместят делото в Федералния съд, където съчувствието не беше фактор, но Джейк парира този ход с поредица от искания, които не се удовлетвори. За сега съдията не толерираше адвокатите на защитата и обичайната им тактика на протакане. Стратегията им беше проста. Доказват, че прелезът е опасен, с неуместна сигнализация и лоша поддръжка, известен като място, където катастрофите се разминават на косъм, а също, че във въпросната нощ светлинната сигнализация е била развалена. Стратегията на защитата беше също толкова проста. Тейлър Смолот се е блъснал в 14-тия закрит товарен вагон, без дори да натисне спирачка. Как така няма да видиш, все едно денем или нощем, товарен вагон, висок 5 метра и дълъг 12, облепен с ярко-жълти предупредителни стикери, при това светло-отразителни. Позицията на ищцата беше силна, защото понесените от нея загуби бяха огромни. Защитата също беше в силна позиция поради очевидните факти. Почти година адвокатите от застрахователната компания на железниците отказваха да обсъждат споразумение. Сега обаче, след като съдията насрочи дата за делото, Хари Рекс беше убеден, че ще им отправят предложение за някаква сума. Единият от защитниците му беше със студент и двамата бяха излезли на питие.
Звезда, звезда, звезда. Джейк предпочиташе кантората си празна, но напоследък това се случваше рядко. Сегашната му секретарка Порша Ланг, 26 годишно момиче, служило в армията, щеше да го напусне след 6 месеца, за да следва право в Олмис. Майка й беше наследила малко състояние преди 2 години, но завещанието беше оспорено, затова Джейк се пребори с цял взвод адвокати, за да го защити. Делото вдъхнови Порша и тя реши да се запише в юридическия факултет. Мечтаеше да стане първата чернокожа адвокатка в окръг Форт и беше на път да го постигне. Тя не просто вдигаше телефона и общуваше с клиентите и случайните посетители, а се учеше как се правят проучвания и се изразяваше много ясно в писмена форма. Увещаваха я да работи на половин ден, докато следва, но и двамата партньори съзнаваха, че това ще е почти невъзможно. Животът им се усложняваше поради факта, че Лушан Уилбанкс, собственик на сградата и бивш собственик на правната кантора, напоследък имаше навик да идва на работа поне 3 дни в седмицата и в повечето случаи само се пречкаше. Отстранен от адвокатската колегия още преди години, Лушан не можеше нито да поема дела, нито да представлява клиенти, затова през повечето време само си вреше носа в случаите на Джейк и го засипваше с нежелани съвети. Често твърдеше, че се подготвя за изпита за адвокатска правоспособност, огромно предизвикателство за възрастен човек с увредени от дългогодишното пиянство умствени способности. Лушан ги убеждаваше, че идва в кантората, за да се откъсне от барчето си у дома, но много скоро започна да пие и на бюрото си. Беше завзел малката заседателна зала на долния етаж, далече от Джейк, но близо до Порша, и обикновено след обед похъркваше след обедното си питие, вдигнал крака върху бюрото. Преди време Лушан беше подметнал нещо грубовато и неприлично на Порша, която го заплаши, че ще му счупи врата. След това се държаха вежливо един с друг, но тя беше по-доволна, когато него го няма. Като машинописка за 20 часа седмично в кантората работеше и бивша клиентка на име Беверли, мила жена на средна възраст, чието съществуване се въртеше около пушенето. Тя палеше цигара от цигара, съзнаваше, че навикът ще я убие, и беше опитала всяко средство, предлагано на пазара, за да се откаже. Заради тази своя зависимост не можеше да си намери нито щатна работа, нито съпруг. Джейк и пригоди кабинет зад кухнята, където всички врати и прозорци се отваряха и тя преспокойно можеше да трака на машината, обвита в синкав дим. Въпреки това всичко, до което се докоснеше Беверли, миришеше на цигари и той искрено се тревожеше за здравето й. Тайно сподели с Порша, че Беверли може да развие рак на белите дробове, преди да се окаже принуден да прекрати договора й. Порша обаче не се оплакваше, Лушан също, той продължаваше да пуши пури на верандата и също като Беверли нерядко вонеше на тютюн. Джейк се качи на втория етаж на внушителния си кабинет, но не светна лампите, за да не привлича внимание. Случвало се беше да му тропат на вратата дори в неделя след обед. Не често обаче. Недостатъчно често. Понякога се питаше откъде ще се появят следващите му клиенти. А друг път му се искаше да се отърве от всички. В полумрака той се излегна на старото кожено канапе, купено от братя Уилбанк с десетилетия по-рано, впери поглед в прашния вентилатор на тавана и се замисли за кариерата си. Доколко се беше променила правната практика през годините? Пред какви етични дилеми са се изправяли адвокатите на времето? Притеснявали ли са се да поемат непопулярни дела? Страхували ли са се от последиците, когато представляват убийци? Джейк с усмивка си припомни историите, които беше чувал за Лушан. Той беше първият и години наред единственият бял член на Националната асоциация за защита на чернокожите, а по-късно и на Американския съвет за граждански права. Беше представлявал профсъюзи, огромна рядкост в предимно селските райони на Северен Мисисипи. Беше съдил щата заради лошите училища за чернокожи и заради смъртното наказание. Съдил бе и общината, защото отказваше да павира улиците в квартала на чернокожите. Преди да го изключат от адвокатската колегия, Лушан Уилбанкс беше безстрашен адвокат, който никога не се колебаеше да заведе дело, когато прецени, че е необходимо, и винаги помагаше на клиент, станал жертва на несправедливост. Макар извън играта през последните 11 години, Лушан си остана верен приятел, който искрено се радваше на успехите на Джейк. Нямаше и капка съмнение, че би го посъветвал не само да поеме защитата на младия Дрю Гъмбъл, но и да го направи колкото се може по-шумно. Да твърди, че е невинен.
да изисква бързо съдебно производство. Лушан от край време вярваше, че всеки човек, обвинен в сериозно престъпление, заслужава добър адвокат. Освен това през цялата си колоритна кариера нито веднъж не беше избягвал вниманието, което му носеше мразен клиент. Другият близък приятел на Джейк, Хари Рекс, вече беше изказал мнението си и нямаше смисъл отново да обсъжда въпроса с него. Карла се двумеше, но счакаше до телефона. Семейство Коуфър не го притесняваха. Не ги познаваше и предполагаше, че живеят в южната част на окръга. Джейк беше на 37 и успешно практикуваше право вече 12 години и без техния род. Със сигурност щеше да успява и занапред без тях. Служителите на закона обаче занимаваха мислите му, градските полицаи, Ози и неговите помощник шерифи. 6 дни седмично Джейк закусваше през 4 врати от кантората си в кафето, където често беше и маршал Пратър. Джейк беше вършил правни услуги на много служители на правоохранителните органи и знаеше, че е любимият им адвокат. Дуейн Луни беше призован от обвинението да свидетелства на процеса срещу Карли, но беше изумил журито с твърдението си, че се възхищава на човека, който го е прострелял в кръка. Мик Суейзи имаше душевно болен братовчет, когато Джейк беше успял да настани в психиатрична клиника, без да вземе хонорар. Наистина, адвокатската работа не беше много, завещания, нотариални актове и дреболи, за които не вземаше скъпо. Нерядко работеше пробоно. Вперил поглед във вентилатора на тавана, той се видя принуден да признае, че нито един служител на закона не му е носил голямо дело. Нима нямаше да проявят разбиране, ако той се наемеше да представлява Дрю. Разбираем беше шокът им от убийството на техния колега, но те съзнаваха, че все някой адвокат трябва да се нагърби с защитата на обвиняемия. Нямаше ли да се чувстват по-спокойни, ако въпросният адвокат е Джейк, приятел, на когото имат доверие? Какво предстоеше, да вземе смело решение или да допусне най-сериозната грешка в кариерата си? Накрая отиде до бюрото си, вдигна телефона и се обади на Карла. След това позвани на съдия Нус. 6. Беше вече тъмно, когато той излезе от кантората и стана още по-тъмно, докато крачеше по безлюдния площад. Наближаваше 8 часа в неделя вечер, нямаше отворени магазини и кафенета. В ареста обаче кипеше оживление. Когато зави по улицата и видя армадата от патрулки, паркирани безредно около сградата, новинарските микробуси, един от Тюпало, един от Джаксън и група мъже, които се мотаеха отвън, пушеха и си говореха тихо, Джейк усети остра болка в стомаха. Имаше чувството, че навлиза във вражеска територия. Познаваше добре мястото и предпочете да се шмугне в странична пряка и да влезе в комплекса от служебни сгради през един от задните входове. С течение на времето постройките бяха разширявани и ремонтирани, но без ясен план за бъдещото строителство. Имаше 20-тина килии, стаи за разпит, приемни и тесни коридори. В единия край на комплекса се намираше шерифството, а в другия – градското полицейско управление на Клантън. За улеснение наричаха целия комплекс ареста. В онази тъмна нощ в ареста беше дошъл всеки, който имаше някаква връзка, колкото и да е далечна, с силите на реда. Наистина бяха едно голямо братство, намираха утеха в присъствието на други хора, които носят значки. Един надзирател осведоми Джейк, че Ози е в кабинета си и е заключил вратата. Джейк го помоли да съобщи на шерифа, че иска да говори с него и ще го чака край двора, оградено място, където арестантите играеха баскетбол и дама. При хубаво време той и другите адвокати в града сядаха на стара маса за пикник под някое дърво и разговаряха с клиентите си през стелената ограда. Нощем обаче в двора беше тъмно, защото затворниците бяха заключени в килиите си, чието прозорчета имаха дебели решетки. В този момент Джейк нямаше други клиенти в ареста, само най-новия. Две момчета бяха в щатския затвор Парчман за продажба на наркотици. Майката на единия беше много устата и обвиняваше Джейк, че е унищожил семейството й. Отвори се врата и Ози се появи сам. Приближи се, без да бърза, сякаш раменете му тежаха и не бе спал нощи наред. Вместо да протегне ръка за поздрав, той изпука кокълчетата си и зарея поглед към двора. Тежък ден, обади се Джейк. По-лош няма накъде, изсумтя Ози. Станал съм в 3 сутринта и от тогава не съм подвивал крак. Кофти работа е да изгубиш помощник шериф, Джейк. Съжалявам, Ози. Познавах Стю и го харесвах. Не мога да си представя какво преживяват хората ти.
Беше страхотен и постоянно ни разсмиваше. Може и да има тъмна страна, но не можем да я обсъждаме. Видя ли се с близките му? Ози въздъхна шумно и кимна. Отидох да изкажа съболезнования. Не са най-благоразумните хора на света. Пристигнаха тук след обед и напираха да видят обвиняемия. Двама отишли в болницата, искали да се разправят с майка му. Ей, такива дивоти! Затова оставих едно от моите момчета пред стаята й. Внимавай с тия хора, Джейк. Точно от това имаше нужда малкото семейство Бриганс, от още побъркани, които да ги притесняват. Ози се закашля и плю на земята. Току-що говорих с Нус. Яс, каза Джейк. Не можах да му откажа. Обясни ми, че те е притиснал, макар ти да не си искал да се замесваш. Такой би искал, Ози. Никой местен не би желал да се забърква в такова нещо. Нус обеща да намери адвокат от друг окръг, така че аз ще бъда само за предварителните изслушвания. Поне такъв е планът. Май не си съвсем сигурен. Не съм. Не е лесно да се отървеш от такова дело, особено когато другите адвокати се крият и не отговарят на обажданията на съдията. Най-вероятно няма да се измъкна. Защо просто не отказа? Защото Омар Нус ме е стиснал за гушата и защото няма друг, поне за момента. Трудно се отказва на съдия Нус, Ози. Така изглежда. Сериозно ме притисна. Да, и той самият ми го каза. Е, явно ще бъдем от двете страни на барикадата, Джейк. Нима не е така винаги. Ти ги арестуваш, аз се опитвам да ги измъкна. И двамата си вършим работата. Не знам, сега ми се струва по-различно. За пръв път погребвам помощник шериф. После ще има голям процес и ти ще направиш каквото се очаква от един добър адвокат. Ще се бориш да отървеш хлапето, нали? Още сме далече от този ден, Ози. В момента изобщо не мисля за процес. Помисли за погребението. Съболезнования, Ози. Благодаря. Напрегната седмица се очертава. Трябва да се видя с момчето. Ози кимна към редицата прозорци от задната страна на най-новата пристройка. Ето там. Благодаря. Направи ми услуга, Ози. Маршал, Мос и Дуейн са ми приятели, но това никак няма да им хареса. Така си е. Затова поне бъди искрен с тях и им кажи, че Нус ме е назначил, но аз не съм искал делото. Ще им кажа. Звезда, звезда, звезда. Надзирателят отвори вратата и запали мъждивата лампа. Джейк го последва и очите му се опитаха да привикнат с полумрака. Вече беше влизал в килията за непълнолетни, и то многократно. Обикновено штракваха белезници на арестанта и го водеха по коридора към стаята за разпити, където той разговаряше на четири очи с адвоката си, а надзирателят пазеше отвън. Никой не помнеше адвокат да е бил нападнат от свой клиент в ареста, но въпреки това проявяваха предпазливост. За всяко нещо си имаше първи път, а арестантите не бяха от най-предсказуемите хора. Все пак за Ози и за надзирателя беше ясно, че конкретно този арестант не представлява никаква заплаха. Дрю се беше затворил в себе си и отказваше да се храни. Не беше казал нито дума, след като сестра му си тръгна 12 часа по-рано. Да оставя ли вратата отворена за всеки случай? Прошепна надзирателят. Джейк поклати глава, така че мъжът си тръгна и затвори. Дрю още лежеше на долното легло с гръб към вратата. Спотайваше се в топлия си малък пашкул, завит с тънко одеяло. Джейк придърпа пластмасов стол и седна, като се стараеше да не вдига шум. Хлапето дори не трепна, с нищо не показа, че е забелязало присъствието му. Ей, Дрю, аз съм Джейк. Там ли си? Има ли някой вкъщи? Никакъв отговор. Аз съм адвокат. Съдията ми възложи твоя случай. Сигурно не съм първият адвокат, с когото се срещаш, нали, Дрю? Никакъв отговор. Така. С теб трябва да се сприятелим обаче, защото ще прекараш много време с мен, с съдията и с съдебната система. Бил ли си в съда, Дрю? Никакъв отговор. Нещо ми подсказва, че си бил. Отново мълчание. Аз съм от добрите. На твоя страна съм. Нищо. Измина минута, после още една. Одеялото леко се повдигаше и спускаше от дишането на Дрю. Измина още една минута. Може ли да поговорим поне за майка ти, Дрю? Нали вече знаеш, че тя е добре? Пак никакъв отговор. После леко раздвижване под одеялото, докато момчето бавно изпъваше крака. И за сестра ти Кира. Да поговорим за Джози и за Кира. И двете са в безопасност. Държа да го знаеш. Нищо. Дрю, така не може.
Искам да се обърнеш и да ме погледнеш. Поне това можеш да направиш. Обърни се, кажи здравей и нека да си поговорим. Няма, изсумтя момчето. Чудесно, постигнахме някакъв напредък. Значи все пак можеш да говориш. Попитай ме нещо за майка си. Каквото и да е. Къде е тя? Разнесе се тих въпрос. Обърни се, седни, погледни ме и тогава ще говорим. Дрю се завъртя и седна, като внимаваше да не си удари главата в рамката на горното легло. Уви се душия с одеялото, сякащо можеше да го предпази, придърпа се напред и стъпалата му увиснаха. Мръсни чорапи, поглед в пода, тяло, свито под одеялото. Джейк се взря изпитателно в лицето му и беше напълно сигурен, че е станала грешка. Очите на Дрю бяха зачервени и подути след деня, който беше прекарал под завивките, вероятно с доста плач. Русата му коса беше разрошена и се нуждаеше от подстригване. Беше страшно дребен. Когато Джейк беше на 16 години, тъкмо започваше да играе като защитник в отбора на гимназията в Карауей, на 15-тина километра от Клантън. Играеше и баскетбол, и бейсбол, бръснеше се, шофираше и излизаше с всяко симпатично момиче, което се съгласеше. Хлапето пред него сигурно караше велосипед с помощни колела. Важно беше да го разговори, затова попита. От документите разбирам, че си на 16, така ли е? Никакъв отговор. Кога е рожденият ти ден? Момчето стоеше неподвижно, вторачено в пода. Хайде, Дрю, със сигурност знаеш кога е рожденият ти ден. Къде е майка ми? В болницата, ще остане там няколко дни. Челюстта е счупена и мисля, че лекарите искат да я оперират. Утре ще се отбия да й се представя и ми се иска да мога да й кажа, че ти си добре. Доколкото е възможно при тези обстоятелства. Значи не е мъртва. Не, Дрю, майка ти е жива. Какво искаш да й предам? Мислех, че е умряла. Кира също мислеше така. И двамата решихме, че Стю най-накрая я е убил. Затова го застрелях. Ти как се казваш? Джейк. Аз съм адвокатът ти. Последният адвокат ме излъга. Съжалявам. Аз обаче не лъжа, кълна се. Попитай ме нещо сега, каквото и да е, и ти обещавам да ти отговоря честно. Пробвай. Колко ще остана в ареста? Джейк се поколеба и каза. Не знам и не те лъжа. Казвам истината, защото в момента никой не знае колко ще останеш в ареста. Разумният отговор е дълго време. Ще те обвинят в убийството на Стюарт Коуфър, а това е най-сериозното престъпление. Момчето го погледна с зачервени и влажни очи и каза. Но аз мислех, че той е убил майка ми. Разбирам, но истината е, че не го е направил. Въпреки това се радвам, че го застрелях. Иска ми се да не беше. Не ми пука, ако ще завинаги да остана в затвора, защото той никога повече няма да посегне на мама. Не може да нарани нито Кира, нито мен. Стю си получи заслуженото, господин Джейк. Просто Джейк, ясно? Джейк и Дрю. Адвокат и клиент. Момчето изтри лицето си с длан. Стисна очи и потръпна, сякаш зазнеше. Джейк придърпа още едно тънко одеяло от горното легло и загърна раменете му. Дрю вече хълцаше и се тресеше, а сълзите капеха по бузите му. Дълго плака, дребно и нещастно момченце, уплашено до мозъка на костите си. По-скоро невръстно дете, отколкото тинейджер, помисли си Джейк. Когато престана да трепери, Дрю отново се затвори в своя свят и отказваше да говори, отказваше да регистрира присъствието на Джейк. Уви се с одеялата, легна и зарея празен поглед към горното легло. Джейк отново спомена майка му, но това не свърши работа. Спомена храна и безалкохолни напитки, но не получи отговор. Минаха 10, минаха 20 минути. Когато стана ясно, че Дрю няма да реагира, Джейк каза. Добре, аз си тръгвам. Утре сутринта ще посетя майка ти и ще й съобщя, че ти си добре. Не говори с никого в мое отсъствие. Нито с надзирателите, нито с полицаите, нито с следователите, с никого, разбрали? За теб не би трябвало да е проблем. Просто дума не казвай, докато не се върна. Остави го в почти същата поза, в която го беше заварил. Дрю лежеше неподвижно, като в транс, гледаше с широко отворени очи, но не виждаше нищо. Джейк затвори вратата. Разписа се на регистратурата, постара се да избегне познатите лица, напусна ареста и пое пеша по дългия път към дома си. От любопитство той заобиколи по край площада и видя, че в един офис свети точно както бе очаквал.
Хари Рекс често се затваряше късно вечер, особено в неделя, за да навакса с безумната си практика. През повечето дни мръсната му чакалня беше пълна с враждуващи съпрузи и други нещастни клиенти и на него по-често му се налагаше да бъде арбитър на спорове, отколкото да ги разрешава. Освен това четвъртият му брак не вървеше и той предпочиташе спокойствието в кантората си пред напрежението у дома. Джейк потропа на прозореца и влезе през задната врата. Хари Рекс го посрещна в кухнята и извади от хладилника две кутийки бира. Седнаха в разхвърлената стая до кабинета му. «Защо си навън толкова късно?» попита Хари Рекс. «Наминах през ареста», отговори Джейк и приятелят му кимна. Явно изобщо не беше изненаден. «Но сти изви ръцете, нали?» «Аха», каза, че ангажиментът бил само за 30 дни, колкото да прекарам хлапето през предварителните изслушвания. «Глупости! Няма да се отървеш от това дело, Джейк, защото никой друг няма да се нагърби с него. Опитах се да те предупредя». Опита се наистина, но не е лесно да откажеш на съдия Нус. Кога за последен път си стоял срещу него и си отказал услуга, за която те е молил? Аз гледам да страня от Нус, областният съд не е моята територия. Предпочитам този на Рубанатли, където няма съдебни заседатели и магистратите се страхуват от мен. Съдия Атли не се страхува от никого. Хари Рекс отпи от бирата си и изгледа невярващо Джейк. Отпусна се назад в стар въртящ се стол. Беше отслабнал с 22 кг предишната година, но вече си ги беше върнал и заради обемистото си тяло не беше лесно да вдигне крака върху масата. Все пак успя да качи отгоре старите си маратонки, за които Джейк можеше да се закълне, че са поне на 10 години. С студена бира в ръка Хари Рекс отбеляза незлобливо. «Много глупав ход от твоя страна. Отбих се за бира, не за оскърбления». Хари Рекс продължи, все едно не го е чул. Телефонът ми звъни цял ден, докато пълзи слухът, обадиха ми се хора, които мислех за мъртви или поне се надявах повечето от тях да са, ама убит помощник шериф. Ти сериозно ли? Това се случва за пръв път в този окръг, затова хората не спират да си чешат езиците. Ще говорят за убийството и утре, и в други ден, и до края на седмицата. То дълго ще бъде единствената тема в града. Всички ще разправят колко са обичали Стюарт Коуфър. Дори да не са го познавали, пак ще твърдят, че адски му се възхищават. А представяш ли си погребението, опелото или каквото там организира този и семейството? По дяволите, нали знаеш колко много обичат ченгетата военните паради с залпове и изстрели? Голямо шоу ще бъде, целият град ще иска да участва. А когато не ронят сълзи за Коуфър, ще злословят по адрес на убиеца му. 16 годишен гангстер, който го е застрелил със собственото му оръжие в собственото му легло. Хладнокръвно убийство. Веднага на въжето. Както винаги, Джейк, вината ще се прехвърли и на адвоката му. Ти ще вложиш огромно старание в защитата на клиента си, но те ще те намразят. Допускаш грешка, огромна грешка. Дълго ще съжаляваш за това дело. Правиш твърде много предположения, Хари Рекс. Но сме увери, че е само временно. Във вторник ще се срещна с него да обсъдим възможността за съдействие от някоя национална адвокатска група за правна защита на деца. Но знае, че това дело не е подходящо за мен. Ще говорите ли по нашия въпрос? Не, разбира се. Би било крайно неуместно да намесвам делото с Молот. Хари Рекс изсумтя и отново отпи от бирата си. Неетично беше да се обсъжда много оспорвано дело с съдията, който го гледа, ако адвокатите на другата страна не са уведомени. Особено в телефонен разговор в неделя след обед по съвсем различен повод. Само че подобни формалности, свързани с етиката, изобщо не смущаваха Хари Рекс. Ето какво може да се случи, Джейк, и това е най-големият ми страх. В момента онези кучи синове, ангажирани с Смолот, започват да се изнервят. Успях да убедя Долби, че не им трябва да се изправят срещу теб в съда пред жури от окръг Форд. Ти наистина си добър, ама не чак колкото те описах аз. Здравата го наплаших, а него и без друго не го бива особено в съдебната зала. Партньорът му постава, но те са от Джаксън, а това все едно е на другия край на света. Саливан ще седи с тях на масата, но той не е фактор. Затова ще обсъждаме дати за процеса и аз надушвам, че железниците ще започнат да намекват за споразумение. Обаче, той отново отпи от бирата и кутийката се изпразни. Вчера ти беше златно момче с чудесна репутация, но днес това започна да се променя.
В края на седмицата доброто ти име ще бъде опетнено, защото се опитваш да отървеш хлапето, което е убило хладнокръвно наш помощник шериф. Не съм сигурен, че е било хладнокръвно убийство. Ти си луд, Джейк. Пак ли си се навъртал край Лушан? Днес не. Може да го е застрелил в пристъп на умопомрачение. Може да е оправдано убийство. Може, може. Аз ще ти кажа какво може да е. Ще бъде самоубийство за теб и за твоята адвокатска практика в този малък и безмилостен град. Дори ако угодиш на нос, ще ни закопаеш по делото с молот. Не го ли разбираш? Преувеличаваш, Хари Рекс. В окръга има 32 000 души, все ще се намерят 12, които не са чували нито за мен, нито за Стюарт Коуфър. Адвокатите на железниците не могат да ме посочат в съдебната зала и да кажат, ето този тип представлява убийци на ченгета. Не могат да го направят, пък и нос няма да им позволи. Хари Рекс рязко смъкна крака от масата, все едно се беше наслушал, затътри се от стаята към кухнята, взе още две бири и ги донесе. Отвори едната и започна да снове по край далечния край на масата. Знаеш ли какъв ти е проблемът, Джейк? Проблемът ти е, че искаш да бъдеш център на внимание. Затова се беше вкопчил с зъби и ногти в делото на Хейли, когато всички чернокожи свещеници, функционери и радикали бяха посъветвали Карли да остави на мирабелите момчета, преди да са изпратили черния му задник в Парчман. Ти се бореше делото да остане при теб, а после го защити блестящо. Ти обожаваш това. Не очаквам да го признаеш, но обичаш шумните процеси и големите присъди. Харесва ти да си в центъра на вниманието и всички погледи да са обърнати към теб. Джейк не посегна към втората кутийка бира, още пиеше от първата. Какво е мнението на Карла? Попита Хари Рекс. Нееднозначно. Омръзнало е да носи оръжие. Хари Рекс отново надигна бирата и се загледа в библиотеката, пълна с дебели правни трудове с кожени подвързи, които никой не беше докосвал от десетилетия дори само за да обере прахта. Попита, без да поглежда към Джейк. Оправдано убийство ли те чух да споменаваш? Да. Значи си представяш съдебен процес, нали, Джейк? Не, просто размишлявам на глас. По навик. Глупости. Ти си вече на процес и планираш защитата. Коуфър бил ли е жената? Тя е в болница с мозъчно сътресение и счупена челюст, която трябва да се оперира. Посяга ли е на децата? Не знам. Значи най-редовно се е прибирал пиян в събота през нощта и е бил всички наред. Сигурно си представяш, че като защитник ще изправиш него на съд. Ще оклеветиш доброто му име, като изложиш на показ греховете и порочните му навици. Не е клевета, ако е вярно. Ще бъде отвратителен процес, Джейк. Извинявай, че го споменах, Хари Рекс. Не възнамерявам да припаря до онази съдебна зала. Сега вече лъжиш. Не, мисля за процеси, защото съм адвокат, но конкретно този ще го поеме някой друг. Аз ще съм на предварителните изслушвания, после ще се отърва. Едва ли. Наистина се съмнявам, Джейк. Дано само не прецакаш смолот. Честна дума, не ми пука какво ще стане с Стюарт Коуфър, нито с гаджето му и с децата, все хора, които не познавам, но много ме интересува какво ще стане с смолот. Това дело може да донесе най-солидния хонорар в смотаните ни жалки кариери. Не знам. За делото на Хейли взех $1000. Горе-долу толкова ще вземеш и за този провал. Е, поне носе на наша страна. За сега. Не му вярвам колкото ти. Съществува ли изобщо съдия, на когото имаш доверие? Не. Нито пък адвокат. Трябва да вървя. Ще те помоля за една услуга. Услуга ли? В момента ми иде да те удуша. Но няма да го направиш. Утре сутринта в 6 ще вляза в кафето и ще поздравя маршал Пратър. Както обикновено. На масата му сигурно ще има още някой помощник шериф. Трябва ми някой да ми пази гърба. Съвсем си откачил, Джейк. Хайде, приятел. Припомни си всичките безумия, които аз съм вършил заради теб. Не, в това си сам. Утре сутрин ще си изпиеш поредната доза горчилка като адвокат по наказателни дела в малко градче. Значи те е страх да те видят с мен. Не. Страх ме е да се събуждам рано. Зарежи, Джейк. Напоследък решаваш сам, без да се съобразяваш с никого. Ядосан съм ти и няма да ми мине дълго време. Не го чувам за пръв път. Този път говоря сериозно. Щом ще се правиш на радикал, накарай приятелчето си Лушан да те придружи на закуска.
Да видим колко ще допадне на местните. Той не става толкова рано. И прекрасно знаем защо. Карла сложи Хана да си легне и понеже Джейк още не се беше прибрал, тя пусна телевизора в очакване на новините в 10. Тръгна от местната телевизия на Тюпало, където, както и очакваше, Стюарт Коуфър беше водещата новина, придружена от негова голяма цветна снимка с униформа. Все още не оповестяваха подробности. Арестуван бил непълнолетен заподозрян, чието име не споменаха. Показаха как линейката потегля от къщата на Коуфър, вероятно откарвайки трупа, който обаче не се видя в кадър. Нямаше коментар от шерифа или от друг представител на властта. Всъщност никой не коментираше, но въпреки това безстрашният репортер на место престъплението се умя да дърдори за убийството цели 5 минути, без да каже почти нищо. Запълнеш пуснаха кадри на живо от сградата на съда и дори от ареста, където бяха заснели пристигащи и потеглящи патрулки. Карла превключи на Мемфиски канал и научи още по-малко, макар че в този репортаж все пак се споменаваше за домашно насилие и се намекваше, че Коуфър бил повикан на место престъплението да прекрати някаква свада, но станал жертва на кръстосен огън. Нямаше репортер на място, който да стигне до дъното на нещата. Явно някой стажант просто импровизираше през уикенда. Друг Мемфиски канал посвети половината си материал на обобщение на ежедневните кражби с взлом, гангстерските войни и убийствата. След това се насочи на юг, към случилото се с Коуфър и към действителната новина, че той най-вероятно е първият служител на закона в окръг Форт, убит при изпълнение на служебния си дълг, откакто някакъв контрабандист застрелял двама помощник шерифи през 1922 година. Тенденциозният материал създаваше впечатлението, че в окръга все още се въртят контрабанда на уиски, търговия с наркотици и други незаконни дейности, пълна противоположност на безопасните улици на Мемфис. Джейк се прибра по време на последния репортаж, а Карла изключи телевизора и му разказа накратко другите. Той помоли за без кофе и ново кафе. Двамата изпиха по чаша на масата в кухнята, където бе започнал дългият им ден. Джейки преразказа разговорите си с Ози, Дрю и Хари Рекс и призна, че не очаква с нетърпение настъпващата седмица. Карла се отнесе с съчувствие, но беше видимо разтревожена. Искаше и се този случай просто да приключи.